Кралският унищожител, двамата заговорници, бяла и черна сянка, се събраха в тишината на уражейната на второто ниво на великата пирамида сред рамки с копия, снопове, метални стрели и стени, отрупани с трофеи от забравени битки. Тази нощ, каза ска Смокандак, бронзовото лице на прилеп кръвопиец надничаше изпод качулката на кърпеното му на метало. Всичките ми хора ще са на място. Думата е Грулео. Грулео. Подходящо всъщност. Това, което направиха с него. Ти беше ли на дворцовия съвет? Сред 40-те гвардейци. Всички чакахме празният табарт на трона да изрече заповедта, за да посечем на място кървавата брада и останалите. Мислиш ли, че юнкайците щяха изобщо да дръзнат да поднесат на Денерис главата на нейн заложник? Не, помисли Селми. Хиздар изглеждаше потресен. Преструвка неговите близки лорак ги върнаха невредими. Видя го. Юнкайците ни изиграха глумски фарс с благородния хиздар като главния глумец. Проблемът изобщо не беше Юрказ за Юнзак. Другите търговци на Роби с радост биха стъпкали сами стария глупак. Това трябваше да даде повод на хиздар да убие драконите. Сир Баристан помисли. Били посмял? Посмя да убие кралицата си. Защо не и любимците й? ако не действаме, Хиздар ще се поколебае малко, за да докаже неохотата си и да даде възможност на мъдрите господари да го отърват от бурната врана и кръвния ездач. Тогава ще действа. Искат драконите да са мъртви преди да пристигне Волантинската флота. Да, и справо всичко съвпадаше. Не, че на Баристан Селми му харесваше повече от това. Няма да стане. Кралицата му беше майката на дракони. Нямаше да позволи децата й да пострадат часът на вълка. Най-черната част на нощта, докато целият свят спи. За първи път бе чул тези думи от Тивин Ланистър пред стените на Даскандил. Даде ми един ден, за да изведа Ерис. Каза ми, че ако не се върна с краля на другия ден до разсъмване, ще вземе града с тумана и огън. В часа на вълка влязох и в часа на вълка излязохме. Сив червей и неопетнените ще затворят и залостят портите на разсъмване. По-добре да атакуваме на разсъмване, каза Скаас. Изригваме от портите и помитаме обсадните линии, разбиваме юнкайците, докато още залитат от постелите си. Не, двамата вече бяха спорили за това. Има мир, подписан и подпечатан от нейно величество. Няма да бъдем първите, които ще го нарушат. След като задържим Хиздар, ще съставим съвет, който да управлява вместо него и ще настоим юнкайците да ни върнат заложниците и да изтеглят войските си. Ако откажат, тогава и само тогава ще заявим, че мирът е нарушен и ще излезем да им дадем сражение. Твоят начин е безчестен, а твоят е глупав, отвърна бръснатото теме. Часът е назрял. Освободените ни са готови. Жадни. Това поне беше вярно. Симон Шарения гръб от свободните братя и Молоно Йос, доп от здравите щитове бяха зажаднели за битка, решени да се докажат и да измият всички злини, които бяха претърпели в потоп от юнкайска кръв. Само Марселен от мъжете на майката споделяше съмненията на Сир Баристан. Обсъдихме го. Ти се съгласи, че ще бъде по моему. Съгласих се. Измърмори недоволно бръснатото теме. Но това беше преди Грулео. Главата. Търговците на роби нямат никаква чест. Ние имаме. Бръснатото теме измърмори нещо на хискарски, после каза. Както желаеш макар че според мен ще съжалим за старческата ти чест, преди да свърши тази игра. А охраната на Хиздар, негово величество държи двама мъже при себе си, когато спи. Един на вратата на спалнята му и втори вътре, Фалкова. Тази нощ ще се крас и стоманената кожа. Крас измърмори бръснатото теме. Не ми харесва това. Не е нужно да се стига до кръв, каза Сир Баристан. Смятам да говоря с Хиздар. Ако разбере, че нямаме намерение да го убиваме, може да заповяда на охраната си да се подчини. А ако не, Хиздар не бива да ни се измъкне. Няма да се измъкне. Селми не се боеше от крас, още по-малко от стоманената кожа. Бяха само борци от ямите. Страховитата колекция на Хиздар от бивши роби, борци в най-добрия случай, представляваше посредствена охрана. Имаха бързина, сила и боен плам, а и известно умение с оръжия също така. Но кървавите игри не бяха добра подготовка за пазене на крале. В ямите обявяваха враговете им с рогове и барабани, а след като битката свършеше и бъдеше спечелена, победителите можеше да превържат раните си и да глътнат малко от млякото на мака за болката, знаейки, че заплахата е отминала и са свободни да пият, да пируват и да спят с курви до следващия бой. Но за един рицар от кралската гвардия битката Никога не свършваше. Заплахите идваха от всякъде и от никъде, по всяко време, ден и нощ. Никакви тръби не известяваха за врага. Васали, слуги, приятели, братя, синове, дори съпруги, всеки от тях, можеше да крие нощ под наметалото и затаено в сърцето желание за убийство. Срещу всеки час, бой един рицар от кралската гвардия прекарваше 10 000 часа в дение, в очакване, в безмълвно стоене в сенките. Бойците от ямите на крал Хиздар вече ставаха отекчени и изнервени от задълженията си, а отекчените мъже са лениви и реагират бавно. Аз ще се оправя с крас, каза сир Баристан. Ти само се погрижи да не се наложи да се разправяме и с някой от бронзовите зверове. Казваш, че имаш свои хора сред юнкайците, доносници и шпиони. Резнак има повече. На Резнак не може да се разчита. Прекалено сладко мирише, и е прекалено мръсен отвътре, някой трябва да освободи заложниците ни. Ако не си върнем хората, юнкайците ще ги използват срещу нас. Ска си сумтя през ноздрите на маската си. Лесно е да се каже, по-трудно е да се направи. Нека ни заплашат. А ако отидат по-далече от заплахата, много ли ще ти липсват старче, един евнух, един дивак и един наемник. Хиро, Джого и Дарио. Джого е кръвният ездач на кралицата – Кръв от нейната кръв. Заедно излязоха от червената пустиня. Хиро е помощникът на Сив червей. А Дарио. Тя обича Дарио. Виждал го беше в очите й, когато го погледнеше. Чувал го беше в гласа й, когато му заговореше. Дарио е суетен и припрян, но е скъп на нейно величество. Трябва да бъде спасен преди неговите бурни врани да решат да вземат нещата в свои ръце. Може да стане веднъж измъкнах невредим бащата на кралицата от Дъскън Дейл, където един бунтовник лорд го държеше в плен, но не можеш да минеш незабелязан сред юнкайците. Те познават лицето ти. Мога да скрия лицето си като теб, помисли Селми, но знаеше, че бръснатото теме е прав. Дъскън Дейл беше преди цял живот. Твърде стар беше за такива подвизи. В такъв случай трябва на всяка цена да намерим друг начин. Някой друг е избавител. Някой познат на юнкайците, чието присъствие в лагера им може да мине незабелязано. Дарио те нарича Сир, дядо, напомни му с Да не казвам мен как ме нарича. Ако ние с теб бяхме заложниците, щеше ли да рискува кожата си за нас? Едва ли, помисли сир баристан, но отвърна: Би могъл. Би могъл да се изпикае върху нас, ако горим. Иначе за помощ не го търси. Бурните врани да си изберат друг капитан. Който си знае мястото. Ако кралицата не се върне, светът ще е с един наемен меч по-малко. Кой ще скърби, а когато се върне? Ще плаче, ще си скубе косата и ще проклина юнкайците. Не нас. Нямаме кръв на ръцете си. Можеш да я отешиш, разкажи и нещо за старите дни. Тя ги обича такива. Горкият Дарио, храбрият и капитан. Никога няма да го забрави, но по-добре за всички ни, ако е мъртъв, нали? По-добре и за Денерис. По-добре за Денерис и за Вестерос. Денерис Търгариен обичаше капитана си. Но това бе момичето в нея, не кралицата. Принц Регар обичаше своята леди Лиана и хиляди умряха заради това деман Блекфир бе обичал първата Денерис и бе вдигнал бунт, когато му я е отказали. Горчивата стомана и кървавия Гарван бяха обичали Шиера морската звезда и седемте кралства бяха отдавени в кръв. Принцът на морските кончета бе обичал Джени от стари камъни толкова, че бе отхвърлил корона. А Вестерос беше платил цената на младоженката с трупове. И тримата синове на петия егон се бяха оженили по любов, отхвърляйки желанията на баща си. И тъй като той, този несполучил монарх, също бе последвал сърцето си, когато бе избрал кралицата си, бе позволил синовете му да изберат сами и си бе създал жестоки врагове там, където би могъл да има верни приятели. Последиците, измяна и смут, както нощ следва деня, и всичко бе свършило в летен замък, в магия, огън и скръп. Любовта и е към Дарио е отрова. По-бавна отрова от скакалците, но също толкова смъртоносна. Все пак остава Джого, каза сир Баристан. Той и Хиро. И двамата са скъпи на нейно величество. Ние също имаме заложници. Напомни му скъс бръснатото теме. Ако търговците на роби убият един от нашите, убиваме един от техните. В първия миг сир Баристан не разбра какво има предвид. След това ахна. Виночерпците на кралицата. Заложниците на кралицата. Настоя Асмокандак. Каас Граздар и Кеза са от кръвта на зелената грация. Мезара е от Мерек Кезмия Епал Азак Хазин, Бака се е Лорак от рода на самия Хиздар. Всички са синове и дъщери на пирамидите. Зак, Куазар, Ухлес, Хаскар, Дазак, Еризан, всички са деца на велики господари. Невинни момичета и хубаволики момчета. Сир Баристан ги бе опознал всички, докато служеха на кралицата, гразар с мечтите му за слава, свенливата мезара, ленивия миклас, суетната хубава кезмя, кеза с големите очи и ангелския глас, Дазар танцора и останалите. Деца, деца на харпията. Само кръв може да изкупи кръв. Така каза и онкаецът, който донесе главата на Грулео. Беше прав, няма да го позволя. Каква полза от заложници, ако са недосегаеми, навярно бихме могли да предложим три от децата за Дарио, Хиро и Джого, каза Сир Баристан. Нейно величество, нейно величество не е тук. Ние с теб трябва да решим какво да се направи. Знаеш, че съм прав. Принц Регар имаше две деца. Каза сир Баристан. Ренис беше малко момиче, Егон още бебе. Когато Тивин Ланистър взе кралски черток, мъжете му убиха и двете. Поднесе окървавените тела в пурпурни на метала дар за новия крал. А какво каза Робърт, когато ги видя? Усмихнали се. Баристан Селми беше тежко ранен на три зъбеца, тъй че му безпестена гледката с дара на лорд Тивин, но често се беше чудил ако го бях видял да се усмихва над труповете на децата на Регар, никоя армия на тази земя нямаше да може да ме спре да го убия. Няма да допусна убийството на деца. Приеми това или не участвам, ска се и смя. Упорит старец Сити. Твоите хубаволики момченца ще пораснат и ще станат синове на харпията. Убий ги, не дей да чакаш. Убиваме хора за злините, които са направили, не за злините, които може да направят някой ден. Бръснатото те ме свали една брадва от стената, огледа я и въздъхна. Така да бъде. Хиздари, заложниците остават невредими. Това ще те задоволи ли, сир, дядо? Нищо в тази работа няма да ме задоволи. Става, часът на вълка. Запомни. Няма да забравя, сир. Макар остата на бронзовия прилеп да не се движеше, сир Баристан усети усмивката зад маската. Дълго чака кандак за тази нощ. От това се боя, ако крал Хиздар се окажеше невинен, това, което правеха сега, щеше да е измяна. Но как можеше да е невинен? Селми го беше чул да подкане Денерис да опита отровените скакалци. Чул го беше да вика на хората си да убият дракона. Ако не действаме, Хиздар ще убие драконите и ще отвори портите за враговете на кралицата. Нямаме избор, но както и да го въртеше и усукваше, стария трицар, не намираше никаква чест в това. Останалото от този дълъг ден пролази бързо като охлюв. Знаеше, че някъде другаде крал Хиздар се съветва с резнак море знак, Марга Золорак, Гала за Галаре и другите си мирински съветници, за да реши как най-добре да отговори на исканията на юнкайците. Но Баристан, Селми вече не участваше в такива съвети. Нито имаше крал, когато да пази, вместо това направи обиколките си на пирамидата за да се увери, че всички часови са на постовете си. Това му отне по-голямата част от предобеда. След обеда прекара със своите си раци, дори взе меч и щит, за да подложи на по-сурово изпитание няколко от по-големите момчета. Някои от тях се бяха обучавали за бойните ями, когато Денерис Търгариен превзе Мириин и ги освободи от веригите и вече познаваха добре меча, копието и бойната брадва, преди сир Баристан да ги поеме. Някой можеше и да са готови. Момчето от островите на Базилиска, например. Тунко хо Черен беше като майстерско мастило и бърз и силен. Най-добрият роден майстор на меча, когато Селми беше виждал след Джайм Ланистър. Ларак също. Към шичния удар сир Баристан не одобряваше бойния му стил, но за уменията му нямаше съмнение. Ларак имаше още години пред себе си, докато усъвършенства истинските рицарски оръжия меч, копие и боздоган, но беше убийствен с къмшика и три забеца си. Старият рицар го беше предупредил, че къмшикът ще е безполезен срещу брониран противник. Докато не видя как борави с него, перваше го около краката на противниците си и ги събаряше на земята. Не е рицар все още, но е силен боец. Ларак и Тунко бяха най-добрите му след тях момчето от Охазар, което другите момчета наричаха червеното агне, макар че за сега той бе само свирепост и никаква техника. Може би и братята, трима хискарци от простолюдието, взети в робство, за да платят дълговете на баща си. С тях ставаха шест. Шест от 27 Селми се беше надявал на повече, но шест бяха добро начало. Повечето други момчета бяха по-малки, и по-запознати с такачни станове, плугове и нощни гърнета, отколкото с мечове и щитове, но се трудеха здраво и се учеха бързо. Няколко години като скуайери и можеше да има още шест рицари, които да даде на кралицата, колкото до тези, които никога нямаше да се подготвят. Е, не всяко момче е родено за рицар. Кралството има нужда и от свещари, ханджи и уражейници. Това бе толкова вярно в Мирин, колкото и в Вестерос докато наблюдаваше тренировката им, Сир Баристан се замисли дали да не издигне Тумко и Ларак в рицарство тук и веднага, а може би и червеното агне. Само рицар можеше да направи други го рицар. А ако тази нощ нещо се объркаше, утрото можеше да го завари мъртъв или в тъмницата. Кой щеше да помаже тогава с коерите му, от друга страна? Доброто име на един нов рицар поне отчасти проистичаше от честа на мъжа, който го е посветил в рицарство нямаше да е добре за момчетата му, ако се знаеше, че са получили рицарските си шпори от изменник. А и това като нищо можеше да ги вкара в тъмницата при него. Заслужават по-добро, реши Сир Баристан. По-добре дълъг живот като Скуайер, отколкото кратък като опетнен рицар, поздрач каза на питомците си да оставят мечовете и щитовете си и да се съберат около него. Заговори им какво значи да си рицар. Това, което прави един рицар, е поведението, не мечът, без чест, един рицар не е нищо повече от обикновен убиец. По-добре е да умреш с чест, отколкото да живееш без нея. Момчетата го гледаха неразбиращо, но един ден щяха да разберат. След това, отново на върха на пирамидата, Сир Баристан завари Мисандей да чете сред купчините ръкописи и книги. Стой тук тази нощ, дете, каза й. Каквото и да се случи, каквото и да видиш или чуеш, не напускай покоите на кралицата. Тази чува, отвърна момичето. Ако може да попита, по-добре не дей, сир Баристан излезе сам в градините на терасата. Не съм създаден за това, помисли си загледан над просторния град. Пирамидите се събуждаха една подир друга, грейваха фенери и факли, а сенките се сбираха долу по улиците. Заговори, коварства, шепоти, лъжи, тайни в тайни. А аз някак станах част от тях, може би трябваше вече да е свикнал с такива неща. Червената цитадела също имаше своите тайни. Дори и Регар, принцът на Драконов камък, никога не му се беше доверявал така, както се доверяваше на Артур Дейн. Харанхал бе доказателство за това: годината на лъжливата пролет споменът все още горчеше. Старият лорд Уент, бе обявил турнир, скоро след едно гостуване на браци Суел Уент от кралската гвардия. Варис шепнеше на ухото на крал Ерис и го убеди, че синът му заговорничи да го свали, че турнират на Уент е само повод за Регар да се срещне с толкова велики лордове, колкото може да събере. Ерис не беше излизал извън червената цитадела след да скандейл, но изведнъж обяви, че ще придружи принц Регар до Харанхъл, а оттам всичко се обърка. Ако бях по-добър рицар, ако бях свалил принца от коня така, както свалих толкова други в онзи последен двубой, на мен щеше да се падне да избера кралицата на любовта и красотата. Регар беше избрал Лиана Старк от Зимен Хребет. Баристан Селми би направил друг избор не кралицата, която не присъстваше, нито Елия Дорнска, макар и да беше добра и нежна. Ако тя беше избрана, много война и скръп, щеше да се избегне изборът му щеше да е една млада девица, отскоро в двора, от компаньонките на Елия. Макар, че в сравнение с Ашара Дейн Дорнската принцеса беше кухненска пачавра. Дори след всичките тези години сир Баристан все още можеше да си спомни усмивката на Ашара и и смях. Трябваше само да затвори очи, за да я види, да види дългата и тъмна коса, къдреща се около раменете и виолетовите й очи. Денерис има същите очи понякога, когато кралицата го погледнеше. Имаше чувството, че гледа дъщерята на Ашара. Но дъщерята на Ашара бе мъртвородена. А хубавата му дама скоро след това се хвърли от една кула, полудяла от скръп по детето, което бе изгубила. А може би и по мъжа, който я беше обезчестил в Харанхъл. Умря, без изобщо да разбере, че сир Баристан я обича. Но как да разбере? Той беше рицар от кралската гвардия, заклял се в целомъдрие. Нищо добро нямаше да проистече, ако и беше казал за чувствата си. Нищо добро не проистича и от мълчанието. Ако бях свалил регар и бях короновал шара за кралица на любовта и красотата, щеше ли да погледне към мен вместо към Старк? Никога нямаше да го научи. Но от всичките му провали, никой не глождаше баристан Селми толкова, колкото този. Небето беше облачно, въздухът горещ, душен и потискащ, и все пак нещо го гаделичкаше в гръбнака. Дъжд, буря иде. Ако не тази нощ, то утре сир Баристан се зачуди дали ще доживее да я види. Ако Хиздар има своя паек, все едно съм мъртъв, стигнеше ли се до това, смяташе да умре, така както беше живял с меч в ръка. Когато последната дневна светлина угасна на запад, зад платната на корабите в Робския залив, сир Баристан се прибра, повика двама слуги и им каза да му приготвят банята. От упражненията с склайрите в следобедния зной се беше изпотил. Водата беше хладка, но Селми стоя в банята, докато не истина съвсем, и търка кожата си, докато почти я е ожули. По-чист от всякога, стана, избърса се и се облече в бяло. Чорапи, долни дрехи, копринена туника, ватиран жакет, всичко изпрано и избелено. Отгоре надяна бронята, която кралицата му бе подарила в знак на почет. Ризницата бе позлатена, изплетена от тънки жички, връзките гъвкави като добра кожа, плочата емайлирана, твърда като лед и бяла като току, що навалял сняг. Камата от едната страна, дългият меч от другата, увиснали от белия кожен колан с златни токи. Накрая се заметна с белия плащ и го стегна около раменете си. Шлема остави. Тесният процеп за очите ограничаваше зрението му, а трябваше да може да вижда добре онова, което предстоеше. Нощем коридорите на пирамидата бяха тъмни и враговете можеха да нападнат от всички страни. Освен това, макар пишните драконови криле, увенчаващи шлема, да бяха великолепна гледка, можеха лесно да закачат меч или брадва. Щеше да ги остави за следващия си турнир ако седемте го даряха с турнир. Зачака седнал в сумрака на малката си стаичка до покоите на кралицата. Лицата на всички крале, на които бе служил и които бе провалил, заплуваха пред него в тъмното, а и лицата на братята, които бяха служили с него в кралската гвардия. Зачуди се колко ли от тях биха направили това, което се канеше да направи той. Някои със сигурност, но не всички. Някои нямаше да се поколебаят да убият, бръснатото теме като изменник навън заваля. Сир Баристън седеше в тъмното, заслушан. Дъждът капе като сълзи. Като сълзите на плачещи мъртви крале, след това дойде време да тръгне. Великата пирамида на Мирин бе построена като копия на великата пирамида на Гхис, чието колосални развалини бе посетил някога Лома с дългата крачка. Като древната си предшественичка, Чието червени мраморни коридори сега се обитаваха от прилепи и паяци, Миринската пирамида се гордееше със своите 33 нива, брой, който по някаква причина бе свят за боговете на Хис. Сир Баристан започна дългото си слизане сам, белият му плащ се надипли, щом закрачи надолу по стълбите. По слугинските стълби, не по парадното стълбище с пъстрия мрамор, а по по-тесните, по-стръмни стъпала, скрити в дебелите тухлени стени. 12 етажа по-долу бръснатото теме го чакаше. Грубото му лице все още бе скрито зад маската, която бе носил за ранта, маската на прилеп кръвопиец. Беше довел шест бронзови звяра, всичките маскирани като насекоми, еднакви. Скакалци, осъзна Селми. Грулео, каза им. Грулео, отвърнаха скакалците. Имам още скакалци, ако ти трябват, каза Скаас. Шест ще стигнат. А мъжете на вратите, Мои са, няма да имаш неприятности. Сир Баристан плесна бръснатото теме по ръката. Не проливайте кръв, освен ако не се наложи. Утре ще свикаме съвет и ще кажем на града какво сме направили и защо. Добре, успех, старче. Разделиха се. Бронзовите зверове закрачиха след Сир Баристан надолу по стълбището. Кралските покои бяха скрити дълбоко в самия център на пирамидата на 16-я и 17-я етаж. Вратите към тях бяха затворени с вериги и двама бронзови зверове ги пазеха. Единият плъх, другият – бик. Грулео, каза сир Баристан. Грулео, отвърна бикът. Третият коридор вдясно. Плъхът отключи веригата. Сир Баристан и шестимата влязоха в тесен, осветен от факли слугински проход от червени и черни тухли. Стъпките им отекваха подминаха два коридора и завиха по третия вдясно. Пред резбованите дървени врати към кралските покои стоеше стоманената кожа, по-млад борец от ямите, все още не приет в първия ранг на кралската охрана. Страните и челото му бяха нашарени с изкусни татуировки в зелено и черно древни валериански магически знаци, които уж правеха плата и кожата му твърди като стомана. Подобни знаци покриваха и гърдите и мишците му, макар че дали наистина щяха да спрат меч или брадва, те първа предстоеше да се разбере, но и без тях стоманената кожа изглеждаше внушителен. Строен и пъргав, извисяваше се с половин стъпка над сир Баристан. Кой там, извика той отдалече и размаха дългата си брадва, за да се направи настрашен, но щом видя сир Баристан и бронзовите скакалци зад него, я отпусна. А, старият сир, трябва да говоря с краля, каза Сир Баристан. Часът е късен, часът е късен, но поводът е спешен. Ще попитам. Стоманената кожа удари стъпото на дългата брадва по вратата на кралските покои. Отвори се шпионка. През нея надникна детско око. Детски глас се чу зад вратата. Стоманената кожа отговори. Сир Баристан чу стърженето на тежко резе. Вратата се люшна и се отвори. Само вие, каза стоманената кожа. Зверовете чакат тук, Сир Баристан кимна на скакалците да изчакат и влезе през вратата. Стаите, в които се бе настанил кралят, без прозорци, с осем стъпки дебели тухлени стени, бяха просторни. Огромни гради от черен дъб крепяха високите тавани. Подовете бяха заслани с копринени килими от карт. По стените висяха безценни гублени, древни и много избелели. Изобразяваха блясъка на старата империя на Гхис най-големият показваше последните оцелели от победената валерианска армия, как минават по тропския ерем и ги оковават. Арката към кралската спалня се пазеше от статуите на двама любовници от сандалово дърво, гладки и лъскави. Сир Баристан ги намери за безвкусни, макар несъмнено да бяха предназначени да възбуждат. Колкото по-скоро се махнем от тук, толкова по-добре, единствената светлина идваше от един мангал до него стояха двама от виночерпците на кралицата, Дракас и Кеза. Миклас отиде да събуди краля, каза Кеза. Да ви донесем ли вино, сир? Не, благодаря. Заповядайте, седнете, каза Дракас и му посочи една скамейка. Предпочитам да остана прав. Чу гласове през арката от към спалнята. Единият беше на краля. Мина доста време, преди крал Хиздар Золорак, 14-тият с това благородно име, да се появи с прозявка връзваше широкия пояс, стягащ нощния му халат. Халатът бе от зелен сатен, обшит с перли и сребърна нишка. Под него кралят беше гол. Това бе добре. Голите мъже се чувстваха уязвими и бяха по-малко склонни към прояви на самоубийствен героизъм. Жената, която сир Баристан зърна да наднича през арката и зад прозрачната завеса, също беше гола, гърдите и бедрата й белееха зад развятата от течението коприна. Сирбаристан, Хиздар пак се прозя. Кой час е? Има ли вест от милата ми кралица? Не, ваша милост. Хиздар въздъхна. Ваше величество. Макар, че в този час ваша сънливост би било по-подходящо. Кралят отиде до бюфета, за да си налее вино, но на дъното на каната бяха останали само няколко капки. По лицето му пробяга раздразнение. Миклас, вино. Веднага. Да, ваше величество. Вземи драка с теб. Една кана арборско златно и една от онова сладкото червено. Ней от нашата жълта пикня обаче. И ако още веднъж намеря каната си празна, ще заповядам да напредашат сладките ти розови буски. Момчето затича, а кралят се обърна към селми. Сънувах, че сте намерили денерис. Сънищата често лъжат, ваша милост. Ваше сияние поне. Какво ви води при мен в този час сир? Някаква неприятност в града. Градът е спокоен. Така ли? Хиздар го изгледа объркано. Защо сте дошли тогава? За да ви задам един въпрос. Ваше величество, вие ли сте харпията? Чашата на Хиздар се изплъзна от пръстите му и тупна на килима. Идваш в спалнята ми посред нощ и ме питаш това. Ти луд ли си? Едва сега като че ли забеляза, че сир баристан не сброня? Какво? Защо? Как смееш? отровата ваше дело ли беше, ваше величество? Крал Хиздар отстъпи крачка назад. Скакалците? Не, дурнецът беше. Куентин, тъй нареченият принц. Питай Резнак, ако се съмняваш в мен. Имате ли доказателство за това? «Резнаки има ли? Не, иначе щях да заповядам да ги задържат. Може би все пак трябва да го направя. Маргас ще изтръгне признание от тях, не се съмнявам. Дорнците са отровители, всички го знаят. Резнак казва, че почитат змии. Ядат змии, каза Сир Баристан. Беше вашата яма, вашата ложа, вашите места. Сладко вино и меки възглавнички, форми и пъпеши, и скакалци в мед. Вие осигурихте всичко. Вие подканяхте нейно величество да опита скакалците, но не изядохте нито един. Аз. Силните подправки не ми понасят. Тя беше жена ми. Кралицата ми. Защо ще искам да я тровя? беше, вярва, че е мъртва, само вие можете да отговорите на това, ваше величество. Възможно е да искате да я смените с друга жена. Сир Баристан кимна към момичето, което надничаше от спалнята. Тази там, например. Кралят погледна към марката. С нея тя е нищо. Креватна рубиня. Вдигна ръце. Сбърках. Не рубиня. Свободна жена. Обучена за удоволствие. Дори един крал има своите нужди, а тя, тя не е ваша грижа, сир. Никога не бих навредил на Денерис. Никога. Подканвахте кралицата да опита скакалците. Чух ви. Мислех, че ще й харесат. Хиздар отстъпи още крачка назад. Люти и сладки едновременно. Люти и сладки. И отровни. Със собствените си уши чух как заповядахте на мъжете в ямата да убият другон. Хиздар облиза устни. Той едеше бърсена. Драконите се хранят с хора. Беше убийство, изгаряне на... Изгаряне на хора, които искаха да навредят на кралицата. Синове на харпията най-вероятно. Ваши приятели. Не са ми приятели. Вие го казвате. Но когато им казахте да спрат, се подчиниха. Защо ще го правят, ако не сте от тях? Хиздар поклати глава. Този път не отговори. Кажете ми истината. Обичахте ли я изобщо поне малко? Или просто жадувахте страстно короната? Страстно? Смеете да ми говорите за страст? Остата на краля се изкриви от гняв. Желаях короната, да, но не толкова страстно, колкото тя своя наемник. Може би точно скъпият на сърцето и капитан се опита да я отрови за това, че го изостави. А ако и аз бях ял от скакалците, какво пък? Толкова по-добре. Дарио е убиец, но не е отровител. Сир Баристан пристъпи към краля. Вие ли сте харпията? Ръката му хвана дръжката на дългия меч, Кажете ми истината и ви обещавам, че ще получите бърза и чиста смърт. Твърде много си позволявате, Сир, каза Хиздар. Догуша ми дойде от въпросите ви и от вас също. Освободен сте от служба. Напуснете веднага Мирин и ще пощадя живота ви. Ако не сте харпията, кажете ми кой е. Сир Баристан извади меча от ножницата. Острието му улови светлината от мангала и се превърна в реска оранжев огън. Хиздар се прекърши. Крас изкрещя и отскочи към спалнята си. Крас! Крас! Сир Баристан чу изкърцване на отваряща се врата, някъде отляво. Обърна се в мига, в който Крас се появи иззад един от гоблените. Движеше се бавно, още замаян от съня, но любимото му оръжие бе в ръката му, до тракския рак, дълъг и извит. Оръжие, направено да нанася смъртоносни рани от конски гръб убийствено оръжие срещу полуголи врагове в ямата или на бойното поле, но тук беше тясно, дължината на Аракха щеше да пречи, а Баристан сел ми без броня. Дойдох за Хиздар, каза рицарят. Пусни Аракха, стой кротко и няма да пострадаш. Крас се изсмя. Старче, ще ти изям сърцето. Двамата бяха еднакви на ръст, но Крас беше с 15 кила по-тежък и с 40 години по-млад, с бяла кожа, мъртвешки очи, и гребен червеникаво-черна коса, спускащ се от челото до тила му. Ами опитай, подкани го Баристан храбрия. Крас тръгна към него. За първи път този ден, сир Баристан, сел ми се чувстваше сигурен. За това съм създаден. За танца, за сладката песен на стоманата, за меча в ръката ми и врага пред мен, борецът от ямите беше бърз, мълниеносно бърз, по-бърз от всеки мъж, с когото сир Баристан се беше сражавал в огромните му ръце, Аракхът се превърна в свистяща мълния, в стоманена буря, която сякаш връхлиташе към стария рицар от три страни едновременно. Повечето удари бяха насочени към главата му. Крас не беше глупав. Без шлем Селми беше най-уязвим над врата. Сир Баристан парираше ударите спокойно, дългият му меч посрещаше всяко посичане и го отбиваше. Оръжията тяха. Сир Баристан отстъпва. С крайчеца на окото си видя как виночерпците ги гледат. Очите им бяха големи и бели като кокоши яйца. Крас изруга и обърна високо посичане в ниско, но ударът му само остърга белия стоманен наколенник. Ударът, с който отвърна селми, намери лявото рамо на бореца от ямите, сряза тънки лен и захапа плата под него. Жълтата туника, порозовя и след миг стана червена. Само страхливци обличат желязо, заяви крас докато кръжеше около него. Никой не носеше броня в бойните ями. Тълпите идваха заради кръвта. Смърт, писъци на предсмъртна агония, музиката на червените пясъци. Този страхливец скоро ще ви убие, сир, каза сир Баристан. Крас не беше рицар, но коражът му заслужаваше учтивост. Крас не знаеше как да се бие с мъж в броня. Сир Баристан го видя в очите му. Съмнение, смут, наченките на страха. Борецът от ямите налетя отново, този път с крясък, сякаш викът можеше да посече врага там, където не може стоманата. А ръкът посече ниско, високо, пак ниско. Селми парираше ударите към главата си и оставяше бронята да свърши другото. Разпра бузата на бореца от ямите от охото до устата, а след това остави червена дира през гърдите му. Кръв бликна от раните на крас. Това сякаш го вбеси още повече, и той помете мангала с заден замах и на въглени се пръснаха в краката на Селми. Сир Баристан ги прескочи. Крас замахна към ръката му, но Аракхът само отраска е майла на твърдата стомана. В ямата това щеше да ти отсече ръката, старче. Не сме в ямата. Свали тази броня. Още не е късно да свалиш оръжие. Предай се. Умри, изкрещя крас. Но докато вдигаше Аракха, върхът му остърга един от гоблените на стената. Това бе шансът, който чакаше сир Баристан. Замахна и разпра корема на бореца от ямите, парира Ракха, щом се изтръгна от плата и довърши крас с бързо забиване в сърцето. Червата на бореца от ямите се хлъзнаха навън като кълбо мазни змиорки. Селми отстъпи назад. Дългият меч в ръката му беше червен до средата. Чух ли на кеза? Не бой се, каза стария трицър. Няма да пострадаш, дете. Искам само краля. Избърса меча си в копринената завеса, прекрачи в спалнята и намери Хиздар Золорак, 14-я с това благородно име, свит зад един гоблен. Хленчеше. Пощади ме, замоли се Хиздар. Не искам да умра. Никой не иска. Но всички умират. Сир Баристан прибра меча в ножницата и вдигна Хиздар на крака. Хайде, ще те заведа в килията. Бронзовите зверове вече трябваше да са обезоръжили стоманената кожа ще стоиш там, докато кралицата се върне. Ако нищо не се докаже против теб, няма да пострадаш. Имаш думата ми на рицар. Хвана краля под мишницата и го изведе от спалнята. Чувстваше се странно замаян, почти пиян. Бях кралски бранител. Какво съм сега? Миклас и Дракас се бяха върнали с виното на хиздар. Стояха на прага, притиснали каните до гърдите си, втренчени в трупа на крас. Кеза още плачеше а Езен я отешаваше. Ваше Величество, заекна ми клас. Благородният резнак море знак, каза да давика, кажа да дойдете веднага. Момчето говореше на краля, все едно сир баристан, изобщо го нямаше, все едно, че нямаше мъртвец, проснат на килима в локва кръв. Сказ трябваше да арестува резнак и да го държи, докато не се уверим във верността му. Какво е станало? Къде да дойде? Попита сир баристан момчето къде иска се нешала да иде негово величество? Ами, Миклас сякаш го видя чак сега. На та терасата, сир, да види. Какво да види? Да, да, драконите. Драконите, сир, седемте да са ни на помощ, помисли стария трицар. Окротителят на дракони. Нощта пълзеше с бавни черни стъпки. Часът на прилепа отстъпи на часа на змиорката, часът на змиорката, на часа на призраците. Принцът лежеше загледан в тавана и сънуваше буден, спомняше си, представяше си, въртеше се под ленената завивка сум, възбуден от мисли за огън и кръв. Най-сетне отчаян, че сънят му обягва, Куентин Мартел отиде в дневната, наля си чаша вино и я изпи в тъмното. Вкусът бе сладка отеха на езика му, тъй, че запали свещ и си наля пак. Виното ще ми помогне да заспя, каза си но знаеше, че това е лъжа. Дълго се взираше в свеща, а след това остави чашата и вдигна дланта си над пламъка. Нужна му беше всяка трошица воля, за да я спусне, докато пламъкът я докосне, а когато я докосна, я дръпна рязко и извика от болка. Коентин, лут ли си? Не, просто оплашен. Не искам да горя. Герис, чух те, че стана. Не мога да заспя. Изгарянето ще те приспили, чаша топло мляко и приспивна песничка може да помогнат. Или мога да те заведа до храма на грациите и да ти намерим момиче. Курва искаш да кажеш. Наричат ги грации. В различни цветове са. Червените са тези, дето се чукат. Гери седна срещу него. Нашите септи трябва да възприемат този обичай. Мен, ако питаш. Забелязал ли си, че всички стари септи приличат на сушени сливи? Това прави благочестивият живот с хората. Куентин погледна над терасата. Нощните сенки тъмнееха между дърветата. Чу тих шепот. Заваляли? Твоите курви ще са си отишли. Не всички. В градините за удоволствие има малки стаички и те чакат там някой мъж да ги избере. Неизбраните трябва да останат, докато изгрее слънцето, самотни и пренебрегнати. Можем да ги отешим. Те могат да ме отешат и имаш предвид. И това също. Не тази отеха ми е нужна не съм съгласен. Денерис Таргариен не е единствената жена на света. Девствен ли искаш да умреш? Куентин изобщо не искаше да умре. Искам да се върна в Иранулт и да целувам двете ти сестри, да се оженя за Гуинет Иранулт, да гледам как става все по-красива, да имам дете от нея. Искам да яздя в турнири, да ходя на лов, да гостувам на мама в Нордос, да чета книгите, които ми праща татко. Искам клетъс, Уил и майстър Кедри пак да са живи. Мислиш ли, че Денерис ще е доволна, ако чуе, че съм спал с курва? Може би. Мъжете може да обичат девственици, но жените обичат мъж, който знае какво да прави в кревата. Това е като боравенето с меча. Иска тренировка, за да си добър. Подигравката го ожили. Куентин никога не се беше чувствал толкова момче, колкото пред Денерис Търгариен, когато и поиска ръката. Мисълта да спи с нея го плашеше колкото драконите й. А ако не успееше да я задоволи? Денери си има любовник. Отвърна той, сякаш се оправдаваше. Баща ми не ме прати тук, за да забавлявам кралицата в кревата. Знаеш защо дойдохме. Не можеш да се ожениш за нея. Има си съпруг. Тя не обичах издар за лорак. Какво общо има любовта с брака? Един принц трябва да е по-разумен. Казват, че баща ти се е оженил по любов колко радост му е донесло това. Много малко Доран Мартел и норвожката му жена бяха прекарали половината си брак разделени, а другата половина в караници. Беше единственото припряно нещо, което баща му бе направил в живота си. Според някои, единственият път, когато бе послушал сърцето вместо ума си и беше съжалил за това. Не всички рискове водят до провал, настоя той. Това е моят дълг. Съдбата ми трябва уж да си ми приятел, Герис. Защо се подиграваш с надеждите ми? Имам си достатъчно съмнение и без да наливаш масло в огъня на страха ми. Това ще е моето велико приключение. Във великите приключения героите мръд. прав беше. Героят тръгваше с приятели и саратници, излагаше се на опасности, връщаше се победоносно. Само, че някои от спътниците му изобщо не се връщаха. Но героят никога не умира. Трябва да съм героят, трябва ми само кураж. Нали не искаш Дорн да ме запомни с провал? Дорн едва ли ще запомни за дълго някой от нас. Куенти ни смука петното изгоряло над ланта си. Дорн помни Егон и сестрите му. Дракони не се забравят лесно. И Денерис ще запомнят. Не ако умре, тя е жива. Трябва да е жива, изгубена е, но мога да я намеря. И тогава ще ме погледне, както гледа наемника си след като се докажа достоен за нея, на гърба на дракон ли, язди от 6 годишен. И са те хвърляли два-три пъти. Коне, не дракони. Това никога не ме е спирало да ги яхна пак. Никога не си падал от хиляда стъпки обаче, изтъкна Герис. А и конете не правят ездачите си на въглен. Знам опасностите, не искам да те слушам повече. Намери кораб и бягай от дома, Герис. Принцът стана дух на свеща, и легна в прогизналите от пот ленени чершафи. Трябваше да целуна една от близначките на пивода, или може би и двете. Трябваше да ги целуна, докато можех. Трябваше да ида до Норвос да видя мама и родното й място, за да разбере, че не съм я забравил, чуваше ромоленето на дъжда навън. Дойде и часът на вълка. Дъждът плющеше, студен и проливен. Тухлените улици на Мирин скоро щяха да се превърнат в реки. Тримата дорнци закусиха в предутринния студ. Скромна закуска с плодове, хляб и сирене, полята с козе мляко. Герис понече да си налее вино, но Коентин го спря. Никакво вино. Ще има достатъчно време за пиене след това. Дано, каза Герис. Големия мъж надникна навън и каза. Знаех си, че ще вали. Кокалите ме боляха нощес. Винаги болят преди дъжд. На драконите няма да им хареса това. Огън и вода не се смесват, факт. Напалиш си хубав огън, а после дъждът запикае отгоре му и го гаси. Герис се изкиска. Драконите не са от дърво арч. Някои са. Старият крал Егон, похотливият, е направил дървени дракони, за да ни завладее с тях. Зле са свършили обаче. И това може да свърши зле. Помисли принцът. Глупостите и провалите на Егон, недостойния, не го засягаха, но беше пълен с съмнение и опасения. От дърдоренето на приятелите му само го заболяваше главата. Те не разбират. Може да са дорнци, но аз съм дорн. След години, когато ще съм умрял, това ще е песента, която ще пеят за мен, надигна се рязко. Време е, приятелите му станаха. Сир Арчибалт допи чашата си козе мляко и избърса с ръка капките от горната си усна. Ще взема глумското ни облекло. Върна се с вързопа, който им беше дал дрипавия принц на втората им среща. Вътре имаше три дълги на метала скачулки, съшити от хиляди малки парчета плат, три кривака, три къси меча и три маски от лъскав бронз. Бик, лъв и маймуна. Всичко нужно на човек, за да е бронзов звяр. Може да питат за дума, предупреди ги дрипавия принц, когато им връчи вързопа. Думата е куче. Сигурен ли си? беше го попитал Герис. Толкова сигурен, че живот залагам. Принцът веднага схвана смисъла. Моя живот. Точно него. Как научи думата? Случайно се натъкнахме на едни бронзови зверове и Мерис ги попита мило. Но един принц не би трябвало да задава такива въпроси, дурнецо. В Пентос имаме поговорка. Никога не питай пекаря какво слага в пая. Просто яш. Просто яш имаше мъдрост в това, да. Аз ще съм бикът, заяви Арч. Куентин му подаде бичата маска. Лъвът е за мен. Значи аз съм маймуната. Герис притисна маймунската маска на лицето си. Как дишат през тези неща? Просто си я служи. Принцът нямаше настроение за шеги. Във вързопа имаше и бич. Гадно парче стара кожа с дръжка от бронз и кост, достатъчно здрав, за да обели кожата на вол. Това за какво е? Попита Арч. Денерис осмири звяра с бич. Куентин нави бича и го окачи на колана си. Арч, вземи си и чука. Може да ни потрябва. Не беше лесно да се влезе нощем в великата пирамида. Вратите се затваряха и залостваха всеки ден по заник слънце и оставаха затворени до разсъмване. На всеки вход пазеха стражи, други патрулираха по най-долните тераси, откъдето наблюдаваха улиците. Преди стражите бяха неопетнени. Сега бяха бронзовите зверове. Разликата беше голяма и щеше да ги улесни, надяваше се Коентин. Стражата се сменяше по изгрев слънце, но до разсъмване все още оставаше половин час, когато заслизаха по слугинското стълбище. Стените около тях бяха оттухли в 50 цвята, но сенките ги правеха сиви, докато не ги докоснеше светлината на факлата в ръката на Герис. Не срещнаха никого. Чуваше се само шумоленето на бутушите им по изтърканите тухли под краката им. Главните порти на пирамидата бяха от към централния площад на Мириен, но дорнците тръгнаха към страничен вход на една от задните улички. През него преди бяха минавали робите, тръгнали по работа за господарите си, а сега влизаха и излизаха хора от простолюдието, за да донесат стоките си. Вратите бяха от дебел бронз, затворени с тежък железен лост. Пред тях стояха двама бронзови зверове, въоръжени скриваци, копия и къси мечове. Светлината на факлата заигра по лъскавия бронз на маските им плъх и лисица. Куентин даде знак на големия мъж да остане назад в сенките. Двамата с Гери закрачиха напред. Подранили сте, каза лисицата. Куентин свира мене. Може да се върнем, ако кажете. Нищо против да изкарате и нашата смяна. Знаеше, че изобщо не говори като хискарец, но половината бронзови щитове бяха освободени роби с всевъзможни родни езици, тъй, че това не беше проблем. Заеби и измърмори плъха. Кажете ни думата за деня, каза лисицата. Куче, отвърна дурнецът. Двамата бронзови зверове се спогледаха. Мълчанието се проточи и Коентин се оплаши, че нещо се е объркало, че хубавата Мерис и дрипавия принц не са научили вярната дума. След това лисицата и сумтя. Куче да е. Вратата е ваша. След като се отдалечиха, принцът отново задиша спокойно. Нямаха много време. Истинската смяна скоро щеше да се появи. Арч, подвикна той големия мъж, се приближи, светлината на факлата блесна от бичата маска. Резето. Побързай. Огромното желязно резе беше тежко, но сир Арчи го повдигна без усилие. Куентин бутна вратата и Герис влезе вътре с факлата колата чакаше в уличката. Коларят перна мулето с шика и я подкара. В нея имаше насечен труп на вол и две мъртви овце. С колата влязоха шестима. Петима бяха с наметала и маски на бронзовите зверове. Хубавата Мерис не си беше направила труда да се предреши. «Къде е господарят ти?» – попита Коентин. «Нямам господар», – отвърна тя. «Ако питаш за колегата ти принц, наблизо е с 50 души. Изкарайте колата – и ще ви изведе безопасно, както обеща. Тук командва Каго. Сир Арчибълд оглеждаше кисело колата. Ще стигне ли да побере дракон? Би трябвало. Побира два вола. Тропоубиеца беше облечен като бронзов звяр. Нашареното му отбелези лице безкрито зад маска на кобра, но любимият му черен рак на бедрото го издаваше. Казаха ни, че тези зверове са по-малки от чудовището на кралицата. Ямата е забавила растежа им според прочетеното от Коентин същото беше станало в Седемте кралства. Никой от драконите, родени и отгледани в драконовата яма на кралски черток, не бе достигал големината на Вхагар или Мераксес, още по-малко на черния ужас, чудовището на крал Егон. Взехте ли достатъчно вериги, колко дракона имаш? Рече хубавата Мерис. Имаме вериги за 10, скрити под месото. Добре. Куентин се чувстваше замаян. Нищо от това, като че ли не беше съвсем истинско. В един момент му приличаше на игра, в следващия, на кошмар, на лош сън, в който се оказва, че отваря тъмна врата и знае, че от другата страна го очаква ужас и смърт, но някак си е безсилен да се спре. Дланите му бяха станали хлъзгави от пот. Избърса ги в крачолите и каза, приямата ще има още стражи. Знаем, каза Герис. Трябва да сме готови за тях. Готови сме, отвърна Арч коремът го присви, изпита внезапна нужда да опразни червата си, но знаеше, че не могат да спрат. Вървяха след него. Герис и големия мъж, Мерис, Каго и другите брулени от вятъра. Двама от наемниците бяха извадили арбалети. След конюшните приземният етаж на Великата пирамида се превърна в лабиринт, но Куентин Мартел беше минавал от тук с кралицата и помнеше пътя. Минаха под три огромни тухлени арки, след това надолу по стръмна каменна рампа към дълбоките подземия, по тъмниците, залите за мъчение и две дълбоки штерни. Стъпките им кухо отекваха от стените, колата трополеше зад тях. Най-сетне пред тях се издигнаха тежки железни врати, проядени от ръжда и застрашителни, затворени зверига, всяка брънка, от която беше дебела като мъжка ръка. Дори само големината и дебелината на вратите бяха достатъчни, за да накарат Коентин Мартел да се усъмни в разумността на начинанието им. Нещо по-лошо, и двете крила явно бяха изкривени отвътре от нещо, опитвало се да излезе. Дебелото желязо беше пропукано и нацепено на три места, а горният ъгъл на лявото крило изглеждаше отчасти разтопен. Вратата се пазеше от четирима бронзови щитове. Трима държаха дълги копия четвъртият сержантът беше въоръжен с къс меч и кама. Маската му бе изкована във формата на глава на базилиск. Другите трима бяха маскирани като насекоми. Скакалци, осъзна Коентин и каза. Куче, сержантът се вцепени. Само това бе достатъчно, за да подскаже на Коентин, че нещо не е наред. Дръжте ги, изграчи той, докато базилиска посягаше към меча си. Бърз беше сержантът. Големия мъж, бе още по-бърз. Хвърли факлата по най-близкия скакалец, посегна зад гърба си и измъкна бойния чук. Базилиска още не бе извадил меча от кожената ножница, когато чукът го натресе в слепоочието и изпращя през тънката бронзова маска, през плътта и коста отдолу. Сержантът залитна, коленете му се огънаха и той се свлече на пода. Коентин зяпна стъписано, коремът му закипя. Оръжието му все още беше в ножницата. Не беше успял дори да посегне за него. Очите му бяха приковани в издъхващия сержант. Падналата факла гаснеше на пода и всички сенки подскачаха и се извиваха в чудовищна пародия на гърчовете на умиращия. Принцът така и не видя идващото към него копие на единия пазач, но Герис скочи към него и го избута настрани. Върхът на копието все пак остърга бузата на лъвската му глава и едва не отпра маската от лицето му. Щеше да мине направо през гърлото ми, помисли той за Майен. Наемниците изригнаха оценките и един от стражите зяпна към тях достатъчно дълго, Тагерис да влезе под копието му. Заби меча си под бронзовата маска и през гърлото му, а от гърдите на втория скакалец изникна металната стрела на арбалет. Последният пазач хвърли копието си. Предавам се. Предавам се. Не. Ще умреш. Каго отсече главата му с един замах на ракха си, валерианската стомана се хлъзна през плът, кост и сухожилие все едно, че бяха лой. Много шум, измърмори той недоволно. Сигурно са ни чули. Куче, каза Коентин. Днешната дума трябваше да е куче. Защо не ни пуснаха? Казаха ни. Казаха ти, че този твой план е безумен. Забрави ли? Прекъсна го хубавата Мерис. Хайде, прави за каквото си дошъл. Драконите, помисли принц Куентин. Да, дойдохме за драконите, имаше чувството, че ще повърне. Какво правят тук, татко? Защо? Четирима убити за четири мига. И за какво? Огън и кръв, прошепна той. Огън и кръв. Кръвта се изливаше в краката му и попиваше в тухления пот. Огънят бе зад вратите. Веригите нямаме ключ. Имам ключ, каза Арчи и замахна с чука разхвърчаха се искри. После, още веднъж и още веднъж. На петия удар ключалката се разби и веригите се свлякоха с толкова силно дрънчене, че сигурно се чу в цялата пирамида. Докарайте колата. Драконите щяха да са по-кротки нахранени. Да се натъпчат с увъглено говеждо, Арчибълт и рано сграбчи железните крила и ги дръпна. Ръждясалите панти изкърцаха така, че да събудят всички, които още не се бяха събудили от чупенето на ключалката. Отвътре ги лъхна зной, натежал от миризмите на пепел, сяра и изгорено месо. Зад вратите беше черно навъсена адската тъмнина, която изглеждаше жива, заплашваща и гладна. Куентин усети, че има нещо в този мрак, свито на кълбой чакащо. Войне, дай ми кураж, помоли се на ум. Не искаше да прави това, но не виждаше друг начин. Иначе, защо Денерис трябваше да ми покаже драконите. Иска да се докаже пред нея, Герис му подаде факла и той пристъпи вътре. Зеленият е регал, белият визерион, напомни си, използвай имената им, заповяда им, говори им спокойно, но строго. Овладей ги, както Денерис овладя дрогон в ямата, момичето беше само, облечено само в тънка куприна, но безстрашно. Не трябва да ме е страх. Тя го направи, значи и аз мога, главното беше да не покаже никакъв страх. Животните могат да надушват страха, а драконите. Какво знаеше за драконите? Какво знае който и да е човек за драконите? Нямало ги е на света от над 100 години. Ръбът на ямата беше малко по-напред. Квентин запристъпва бавно, вдигнал факлата. Стените подат и таванът изпиваха светлината. Оваглени са, осъзна той. Изгорени до черно тухли, Ронят се на пепел, въздухът ставаше по-горещ с всяка стъпка. Започна да се поти. Две очи се извисиха пред него. Бронзови бяха и по-блестящи от излъскани щитове, грееха със собствена топлина, изгаряха зад облака дим, лъхащ от ноздрите на дракона. Светлината на факлата обля тъмно-зелени люспи, зеленото на мъх в дълбоки лесове по здрач, малко преди да угасне последната светлина. Драконът отвори устата си, и блъвна светлина изной. Зато града от остри черни зъби коентин зърна грееща пещ, мъждукане на тлеещ огън, сто пъти по-ярък от пламъка на факлата. Драконовата глава беше по-голяма от конска, а вратът се изпъваше и изпъваше, развиваше се като огромно влечуго, докато главата се вдигаше, докато двете сияещи бронзови очи го зяпнаха отгоре. Зелен, помисли принцът. Люспите му са зелени. Регал гласът му излезе на накъсано крякане. Жаба, помисли той. Отново се превръщам в жабок, храната, и скряка. Дайте храната. Арч хвана едната овца за двата крака, завъртя я и я метна в ямата. Регал я хвана във въздуха. Главата му изплющя на страни и от челюстите му изригна огнен стълб, буря от оранжево-жълт огън, прошарен с зелени жилки овцата пламна, още преди да започне да пада. Зъбите на дракона штракнаха. Ореол от пламъчета все още блещукаше по тялото. Замириса на горяща вълна и сяра. Драконовата воня. Мислех, че са два, каза големия мъж. Визерион. Да. Къде е Визерион? Принцът наведе факлата над ямата. Видя как зеления дракон разкъса димящия труп на овцата, опашката му замаха наляво-надясно около врата му се виждаше дебел железен нашийник с три стъпки провиснала с къса на верига. Останалите брънки бяха разпилени по пода на ямата между почернели кости, извит полуразтопен метал. Регал беше окован за стената и пода, когато бях тук, спомни си принцът. Но Визерион висеше от тавана от стъпи, вдигна факлата и погледна нагоре. В първия миг видя само почернелите тухлени сводове, опърлени от драконовия огън. А после се посипа пепел. Нещо там мърдаше. Направил си я пещера. Изровена в тухлите, основите на великата пирамида на Мирин бяха невероятно дебели, за да поддържат тежестта на огромната конструкция. Дори вътрешните стени бяха три пъти по-дебели от крепостните стени на който и да е замък. И Визерион си беше изровил дупка в тях с пламък и ногти, дупка достатъчно голяма, за да спи в нея а ние току-що го събудихме, видя как нещо подобно на огромна змия се разгъна в стената там, където тя се извиваше, за да се превърне в таван. Още пепел се посипа и се откърти парче тухла. А след това се появи рогатата глава на дракона и очите му грейнаха в тъмното като два златни въглена. Изпъващите му се криле запръщяха. Всички планове на Коентин се изпариха. Чу как Каготропо убиеца завика нещо на наемниците си веригите праща ги да донесат веригите, помисли Доронският принц. Планът беше да нахранят зверовете и да ги окуват, щом задремят за ситени, точно както беше направила кралицата. Един дракон, а още по-добре и двата. Още месо, каза Коентин. Щом се нахранят, ще станат лениви, виждал беше, че става така с змии в Дорн. Но тук, с тези чудовища. Донесете, донесете, Визерион изригна от тавана, светлите му кожени криле се разгънаха и се разпериха широко. Провисналите от врата му, вериги се разлюляха. Пламъкът му лумна над ямата, светлозлат стълб, прошарен с червено и оранжево, изпареният въздух изригна на облак, гореща пепел и сяра, а белите криле биеха и биеха. Нечия ръка стисна Коентин за рамото. Факлата се изплъзна от ръката му. Отскочи от пода и пропадна надолу в ямата. Той се обърна и се озова лице в лице с бронзова маймуна. «Герис! Куентин! Няма да стане така! Много са диви, много са...» Драконът се спусна надолу между дорнците и вратата с грохот, от който щяха да побегнат, и столова. Главата му се завъртя, докато оглеждаше на трапниците. Дорнците, брулените от вятъра, каго? Последно и най-дълго се загледа в хубавата Мерис, душеше. Тя е жена, осъзна Коентин. Знае, че е женска. Търси Денерис. Иска майка си и не разбира защо не е тук. Коентин се издърпа от ръката на Герис. Визерион. Белият е Визерион за миг се оплаши да не е сбъркал. Визерион. Извика отново Коентин и заопипва за бича на колана си. Тя окроти черния с едно перване. Трябва да направя същото. Драконът знаеше името си главата му се обърна и погледът му се задържа на Дорнския принц за три дълги мига. Ярък огън гореше зад лъсналите черни камина зъбите му. Очите му бяха езера от разтопено злато, от ноздрите му излизаше дим. Долу, каза Коентин. А после се закашля. Въздухът бе наситен с пушек и вонята на сяра го задавеше. Визерион загуби интерес. Обърна се отново към брулените от вятъра и се спусна към вратата. Може би бе помирисал кръвта на мъртвите стражи или месото в каруцата. Или пък просто бе видял, че пътят е отворен. чу човиковете на наемниците. Каго им викаше да донесат веригите, а хубавата Мерис крещеше на някого да се дръпне. Драконът се движеше тромаво по земята, като пълзящ на лакти и колене, човек, но по-бързо отколкото Дорнският принц можеше да повярва. Брулените от вятъра не успяха да се отдръпнат на време от пъти му, и Визерион им налетя с рев. Куентин чуваше дрънченето на вериги, после звън на тетива на арбалет. Не, изкрещя той. Не, недей, недей. Но беше много късно. Глупак. Остана му време само да помисли, когато металната стрела рикошира от врата на Визерион и изчезна в тъмното. Реска от пламък блесна по дирата и драконова кръв, грейнала златно-червена. Драконовите зъби стиснаха врата на стрелеца. Мъжът носеше маска на бронзов звяр, страховито подобие на тигър. Когато пусна оръжието, за да се опита да разтвори челюстите на Визерион, от устата на тигъра блъвна пламък. Очите на мъжа се пръснаха с тихо изпукване, а бронзът около тях потече. Драконът изтръгна гръкляна на наемника и го изгълта, докато горящия труп се свличаше на пода. Другите брулени от вятъра вече бягаха беше повече отколкото можеше да понесе и хубавата Мерис. Рогатата глава на Визерион се завъртя към тях. Но след миг, той сякаш забрави наемниците и откъсна нова мръвка от мъртвия, от крака този път. Визерион, извика Коентин. Можеше да го направи, щеше да го направи. Баща му го беше пратил на другия край на света да го направи и той нямаше да го провали. Визерион, плесна с бича във въздуха и пукотът отекна от почернелите стени. Бялата глава се надигна. Огромните златни очи се присвиха. Стройки дим закръжиха нагоре от ноздрите на дракона. Долу, заповяда принцът. Не трябва да му позволя да подуши страха ми. Долу, долу, долу. Замахна с бича и перна дракона по муцуната. Визерион изсъска. И тогава го лъхна горещ вятър и чух рощенето на кожени криле. А въздухът беше пълен с пепел и въглени, и чудовищен рев за от черните въглени тухли, и той чу безумелите викове на приятелите си. Герис го викаше отново и отново, а големия мъж ревеше «Зад тебе, зад тебе, зад тебе». Куентин се обърна и вдигна лявата си ръка над лицето, за да заслони очите си от лъхналия от огне на пещ вятър. «Регал», спомни си, «зеленият е регал», когато вдигна бича, видя, че ивицата кожа гори. Ръката му също. Целият гореше целият. О, помисли Куентин. След това запищя. Джон, нека умрат, каза кралица Селайс. Отговорът, който Джон Сняг бе очаквал. Тази кралица винаги успява да ме разочарова, това някак си не смекчи удара. Ваше величество, настоя той упорито. Те умират от глад с хиляди, много от тях са жени и деца, да, много тъжно. Кралицата придърпа дъщеря си и я целуна по бузата незасегнатата от сивата люспа буза, не пропусна да забележи Джон. Съжаляваме за децата, разбира се, но трябва да сме разумни. Нямаме никаква храна за тях, а са твърде малки, за да помогнат на моя съпруг, краля във войните му. По-добре да се преродят в светлината. По-мекият начин да се каже нека умрат. Залата беше препълнена с хора. Принцеса Шейрин стоеше до стола на майка си, кръпчо бе седнал кръстато в нозете й. Зад кралицата се извисяваше сир Аксел Флорент. Мелисандра Ашайска стоеше по-близо до огъня, и рубинът на гърлото й пулсираше с всеки поет дъх. Червената жена също имаше своите придружители сквайра Деван Държеливия и двама от охраната, която й бе оставил кралят. Телохранителите на кралица Селайс стояха покрай стените бляскави рицари до един сир Мейлгурн, сир Бенетон, сир Нарбърт, сир Патрек, сир Дордън, Сир Брус, при толкова много кръвожадни диваци, плъзнали из черен замък, села издържеше заклетите си щитове около себе си денонощно. Тормунд, ужаса на великаните, беше изревал гръмко да го чуят всички. Страх е да не я отвлекат, а? Дано не си и казал колко ми е голям, Джон Сняк. Това би оплашило всяка жена. Винаги съм искал да си взема жена с мустаци. А после се смя и се смя. Сега не би се смял, Джон беше похабил достатъчно време тук. Съжалявам, че притесних Ваше Величество. Нощният страж ще се заеме с този проблем. Кралицата се намръщи. Все пак смятате да тръгнете за Хартхолм. Виждам го на лицето ви. Нека умрат, казах, но вие все пак настоявате за тази безумна глупост. Не го отричайте. Трябва да направя каквото смятам за най-добре. С цялото ми уважение, Ваше Величество, валът е мой, както и това решение. Така е, отвърна се Лайс. И ще отговаряте за него, когато кралят се върне. И за други решения, които взехте, опасявам се. Но виждам, че сте глух за разума. Правете каквото смятате за добре. Сир Мейлгурн проговори. Лорд Сняк, кой ще води този обход? Себе си ли предлагате, сир? Толкова глупав ли изглеждам? Кръпчо скочи на крака. Аз ще го водя. Звънчетата му дръннаха весело. Ще влезем в морето и пак ще излезем ще яздим морски коне под вълните и русалки, ще надуват раковини да възвестят идването ни. Ох, ох, ох! Всички се засмяха. Дори кралица Селай си позволи да се усмихне. На Джон не му беше до смях. Няма да искам от хората си това, което не бих направил сам. Смятам да водя обхода лично. Колко храбро от ваша страна, каза кралицата. Одобряваме. След това някой бард ще съчини вълнуваща песен за вас. Несъмнено, а ние ще имаме по-благоразумен лорд, командир. Отпи глътка вино. Да поговорим за други неща. Аксел, бъдете така добър да доведете дивашкия крал. Веднага, ваше величество. Сир Аксел излезе през една врата и след миг се върна с Герик Кралската Кръв. Герик от дума Червена Брада. Обяви той, кралят на диваците. Герик Кралската Кръв беше висок, дългокрак и широк в раменете кралицата изглежда го бе облякла в някой от старите дрехи на краля. Изчеткан и лъснат, облечен в зелено кадифе и къса пелерина от хермелин, с дълга измита рижа коса и подкастрена огнена брада, дивакът приличаше на южняшки лорд от глава до пети. Би могъл да влезе в тронната зала на кралски черток и никой няма да мигне, помисли Джон. Герик е истинският и законен крал на диваците, заяви кралицата. Потомък в непрекъсната родословна мъжка линия на техния велик крал Рейман Червената брада, докато узурпаторът Манс Райдер е роден от просто смъртна жена и баща му е един от черните ви братя. Не, можеше да отвърне Джон. Герик е потомък на по-малък брат на Рейман Червената брада. За свободния народ това имаше значение горе-долу толкова, колкото ако беше потомък на коня на Рейман Червената брада нищо не знаят и грит. Още по-лошото е, че няма да се научат. Герик милостиво се съгласи да даде ръката на най-голямата си дъщеря на моя възлюбен Аксел, за да бъдат съчетани от господаря на светлината в свят брак, продължи кралицата. Другите му момичета ще се омъжат по същото време. Втората дъщеря за сир Брус Бъклър, а най-малката за сир Мейлгорн от Червен Вир. Господа, Джон, кимна почтително на споменатите рицари дано намерите щастие със своите годеници. В морето мъжете се женят за риби. Кръпчо направи лека танцова стъпка, извънчетата дръннаха. О, да, о, да, о, да. Четири женитби може да се направят толкова лесно, колкото и три, продължи кралица Селайс. Крайно време е тази жена, Вал, да бъде опитомена, лорд Сняк. Решила съм да бъде венчана за моя добър и верен рицар Сир Патрек от Кралска планина. Казано ли е на Вал, Ваше Величество, попита Джон. При свободния народ, когато мъж пожелая жена, той я открадва и така доказва силата си, ловкостта и коража си. Ухажорът рискува да бъде набит жестоко, ако го хванат родствениците на жената. И още по-лошо, ако самата тя го сметне за недостоен. Дивашки обичай, каза Аксел Флорент. Сир Патрик само се изсмя. Никой не е имал повод до сега да успори коража ми. Никоя жена няма да дръзне. Кралица се лайс на цупи усни. Лорд Сняк, тъй като Лейди Вал не е запозната с нашите обичаи, моля, пратете я при мен, за да мога да й обясня какви са задълженията на една благородна лейди към лорд съпруга й. Ще мине, великолепно, знам, Джон се зачуди дали кралицата щеше да бърза толкова да омъжи Вал за някой от рицарите си, ако знаеше какво изпитва Вал към принцеса Шерин. Както желаете, макар че ако мога да говоря свободно. Не, не мисля. Можете да напуснете. Джон Сняг сгъна коляно, наведе вежливо глава и се оттегли. Взимаше по две стъпала наведнъж и кимаше на стражите на кралицата, докато слизаше. Нейно величество бе поставила мъже на всяка площадка, за да я пазят от диваците. На средата на стълбището някой извика отгоре. Джон Сняг. Джон се обърна. Лейди Мелисандра. Трябва да поговорим. Трябва ли? Не мисля, ми Имам задължение. Точно за тях бих искала да поговорим. Заслиза към него червените и поли, зашумоляха по стъпалата. Сякаш не стъпваше, а се рееше във въздуха. Къде е вълчището ви? Спи в покоите ми. Нейно величество не позволява дух да се появява пред нея. Твърди, че плаши принцесата. А докато Борок и глиганът му са тук, не смея да го пускам на свобода превъплащенецът щеше да придружи Сорен трошача на щитове до каменна порта, след като фургоните, откарали клана на тюленовите кожи до зелен страж, се върнеха. До тогава Борок се бе настанил в една от древните гробници до гробището на замъка. Компанията на отдавна мъртви мъже, изглежда, го устройваше по-добре от тази на живите, а глиганът му доволно между гробовете, далече от други животни. Онова чудо е голямо колкото бик, Сбивни като мечове. Дух може да го нападне, ако е на свобода, и един от двамата няма да оцелее в схватката. Борок е най-малката ти грижа. Този обход, една дума от вас, можеше да склони кралицата. Селай се права, лорд Сняк. Нека умрат. Не можеш да ги спасиш. Корабите ви са изгубени. Шест остават. Повече от половината флот. Корабите ви са изгубени. Всички. Нито един мъж няма да се върне. Видях го в огньовете си. Знае се, че огньовете ви лъжат. Правила съм грешки, признавам, но... Сиво момиче на умиращ кон. Ками в тъмното. Предречен принц, роден в пушек и сол. Струва ми се, че нищо друго не правите, освен грешки, милейди. Къде е Станис? А дрънчащата ризница и неговите жени на копието. Къде е сестра ми? На всичките ти въпроси ще се отговори. Погледни небето, лорд Сняк и когато получиш отговорите си, повикай ме. Зимата е почти над нас. Аз съм единствената ти надежда. Глупашка надежда. Джон се обърна и я остави. Кожите чакаше вън на двора. Торек се е върнал. Съобщи той, щом Джон се появи. Баща му е настанил хората си в дъбов щит и ще се върне днес след обед с 80 бойци. Какво каза брадатата кралица? Нейно величество не може да осигури помощ. Твърде заета е да си скубе космите по брадичката, а кожите се изплю. Все едно, мъжете на Тормунд и нашите ще стигнат. Ще стигнат да отидем до там, може би пътуването обратно притесняваше Джон Сняк. Навръщане щяха да ги бавят хилядите от свободния народ, много от които болни и прегладнели. Река от хора, която се движи по-бавно от ледена река, това щеше да ги направи уязвими. Мъртви твари в горите. Мъртви твари във водите. Колко мъже са достатъчно? Попита той кожите. 100, 200, 500, Хиляда? Повече ли трябва да взема, или по-малко? По-малък обходен отряд щеше да стигне по-бързо до Хартхулм. Но каква полза от мечовете, ако не носеха храна, майка картица и хората й вече бяха на ръба да ядат мъртвите си. За да ги нахрани, трябваше да вземе коли и фургони и товарни животни, които да ги теглят, коне, волове, кучета вместо да летят през горите, щяха да са осъдени да пълзят. Много неща все още трябва да се решат. Разнеси веста. Искам всички челни мъже да се съберат в залата на щитовете, когато започне вечерният страж. Тормун трябва да се е върнал до тогава. Къде мога да намеря Торек? При малкото чудовище най-вероятно. Хвърлил е око на една от дойките. Чувам. Хвърлил е око на Вал. Сестра й беше кралица, защо не и тя? Тормунд някога си бе наумил да стане крал отвъд вала, преди Манс да го надвие. Торек високия като нищо можеше да мечтае за същото. По-добре той, отколкото Герик кралската кръв, остави го, каза Джон. Ще говоря с него по-късно. Погледна над кралската кула. Валът беше мътно бял, небето отгоре. Още по-бяло. Снежно небе. Само се моли да не ни връхлети друга буря. Мали и бълхата трепереха на пост пред уражейната. Не трябваше ли да сте вътре при този вятър? Попита Джон. Щеше да е добре, милорд, отвърна фулк бълхата, но вълкът ви днес не е в настроение за компания. Мали се съгласи, опита се да ме охапе. Дух. Джон се стъписа. Освен ако ваше благородие няма и друг вълк, да, никога не го бях виждал такъв, милорд. Съвсем подивял, искам да кажа. Прав беше, както се увери самият Джон, щом се пъхна през открехнатата врата. Голямото бяло вълчище не искаше да лежи спокойно. Крачеше от единия край на оръжейната до другия, покрай студената ковачница и обратно. Спокойно, дух, извика Джон. Долу, седни, дух. Долу, но когато посегна да го докосне, вълкът настръхна и се озъби. Заради онзи проклет глиган е, дори тук дух надушва миризмата му, гарванът на Мормон също май се беше възбудил. Сняг изграчи птицата сняг, сняг, сняг. Джон го пропъди с ръка, накара Сатена да разпали огъня, а след това го прати за Боуен Марш и отел Ярвик. Донеси и греяно вино. Три чаши ли, милорд? Шест. Мали и бълхата също имат нужда от нещо топло. И за теб донеси. След като Сатена излезе, Джон седна и отново огледа картите на земите северно от вала. Най-бързият път до Хартхолм беше по край брега, от източен страж. Горите близо до морето бяха по-рехави, теренът, повече низини, хълмчета и солени блата. А когато завиеха есенните бури, по брега падаше повече лапавица, град и смразяващ дъжд, отколкото сняг. Великаните са при източен страж. А кожите казва, че някой ще помогнат от черен замък пътят, бе по-труден през недрата на омагиосаната гора. Щом снегът при вала е толкова дълбок, колко ли по-лошо ще е там, Марш влезе на мръщен, сумтеше недоволно. Ярвик беше още по-кисел. Пак буря, заяви първият строител. Как да работим в това? Трябват ми повече строители. Използвай хора от свободния народ, предложи Джон. Ярвик поклати глава. Повече неприятности, отколкото полза от тях. Тромави, невнимателни, мързеливи. Намират се добри дърводелци, не отричам, но зидари трудно, а ковач нито един. Здрави гърбове, но не правят каквото им кажеш. И ние с всичките тия развалини да ги направим пак укрепление. Не може да стане, ми лорд. Истина ви казвам. Не може да стане. Ще стане. Или ще живеят в развалини. Един лорд имаше нужда от мъже около себе си. Мъже, на които да разчита за честен съвет. Марш и Ярвик не бяха подлизурковци. И това беше добре. Но и не помагаха кой знае колко. Все повече и повече усещаше, че знае какво ще кажат, преди да ги е попитал. Особено по отношение на свободния народ, където неодобрението им стигаше чак до костите. Когато Джон реши да настани Сорен трошача на щитове в каменна порта, Ярвик възрази, че било твърде изолирано. Как ще ли да разберат дали Сорен не им крои някоя неприятност в уния хълмове? Когато даде дъбов щит на Турмунд ужаса на великаните и краличина, порта на морна бялата маска. Марш стъкна, че черен замък вече ще има врагове от двете си страни и че лесно могат да го откъснат от останалите крепости по вала. Колкото до Борок, Отел Ярвик твърдеше, че горите на север от камен на порта били пълни с глигани. Как да знаят дали превъплъщенецът няма да си направи своя армия от диви свине, леден хълм и ледена порта, все още бяха без гарнизони, тъй че Джон ги беше попитал за мнение, кои от останалите главатари и бойни водачи на диваците може да са най-подходящи да ги държат. Имаме Брок, Гавин търговеца, големия морш. Холт скитника върви сам, според Тормунд, но остават още Харл ловеца, Харл хубавеца, слепия дос. Югон, дядото води хора, но повечето са негови синове и внуци. Има 18 жени, половината отвлечени при набези. Кои от тези? Никой беше отвърнал Боуен Марш. Знам ги всички по делата им. Тия трябва с въжени клупове да ги уредим, не да им даваме замъците си. Да, беше се съгласил отел Ярвик. Лошо, по-лошо и най-лошо е просешки избор. Все едно ми лорд да ни покаже глутница вълци и да ни пита, кой искаме да ни разкъса гърлата. Същото беше и с Хартхум. Сатена наливаше, докато Джон им разказа за срещата си с кралицата. Марш слушаше внимателно, без да поглежда греяното вино, а ярвик изгълта две чаши една след друга. Но веднага, щом Джон приключи, лорд Стюардът каза: Нейно величество е разумна. Нека да умрат. Джон се отпусна на стола си. Това ли е единственият съвет, който можете да предложите, Милорд. Тормунд води 80 мъже. Колко трябва да пратим? Да потърсим ли помощ от великаните? Жените на копието от дълга могила. Ако имаме жени с нас, това би могло да успокои хората на майка Картица. Пратете жените тогава. Великаните пратете. Бебета пратете. Това ли желая да чуе милорд? Боуен марш потърка белега, който си безпечелил при моста на черепите. Пратете ги всичките. Колкото повече загубим, толкова по-малко гърла ще трябва да храним. Ярвик не беше по-услужлив. Щом диваците при Хартхум трябва да се спасяват, да ги спасяват диваците тук. Тормунд знае пътя до Хартхолм. Ако го слуша човек, може да ги спаси всички с огромния си член. Това беше безсмислено, реши Джон. Безсмислено, безплодно, безнадежно. Благодаря ви за съвета, господа. Сатена им помогна да облекат на металата си. На излизане от уражейната дуг ги подуши, изпънал опашка и настръхнал. Моите братя, нощният страж, се нуждаеше от водачи с мъдростта на майстер Емон. Ученолюбието на Самуел Тарли, коража на Корин Полуръката, упоритата сила на Стария Мечок, състраданието на Донал Ноя. А той имаше тях. Снегът навън валеше тежко. Вятърът е от юг, отбеляза Ярвик. Навява снега право към Вала. Виждате ли? Беше прав. Стълбището беше затрупано почти до първата площадка, а дървените врати към ледените килии и складовете бяха изчезнали под бяла стена. Колко хора имаме в ледените клетки? Попита Джон. Четирима живи, отвърна Боен Марш. Двама мъртви. Труповете Джон почти бе забравил за тях. Беше се надявал да научи нещо от телата, които бяха донесли от горичката с язови дървета. Но мъртвите упорито си бяха останали мъртви. Трябва да разчистим килиите. Десет стюарди и десет лопати ще стигнат, каза Марш. Използвай и вун-вун, както заповядате. Десет стюарди и един великан набързо се справиха с преспите, но дори когато вратите на килиите бяха разчистени, Джон не остана доволен. До заранта отново ще ги затрупа. По-добре да преместим затворниците, преди да са се задушили. И Старк ли лорд, Попита Фулк Бълхата. Не можем ли просто да го оставим да трепери до пролета? Да Де да можехме. Напоследък Креган Карстарк бе започнал да вие по нощите и да хвърля замръзнали лайна по всеки, който дойдеше да му донесе храна. Пазачите не го обичаха. Заведете го в кулата на лорд-командира. Долното мазе би трябвало да го устрои. Макар и наполовина срутено, бившето седалище на стария мечок беше по-топло от ледените килии. Подземията му общо взето бяха непокътнати. Креган зарита пазачите, когато влязоха, блъскаше ги, дори се опитваше да хапе. Но беше изнемощял от студа. А мъжете на Джон бяха по-едри, по-млади и по-силни. Измъкнаха го навън и го повлякоха през снега към новия му затвор. Какво ще нареди лорд? Командират да направим с труповете, попита Марш, след като преместиха живите. Оставете ги, ако бурята ги погребеше, толкова по-добре. Щеше да се наложи да ги изгори рано или късно, несъмнено, но за сега бяха оковани с железни вериги в килиите си. Това, както и че бяха мъртви, трябваше да е достатъчно, за да не създават проблеми. Тормунд, ужаса на великаните, пристигна малко след това. Само 50 души, като че ли бяха дошли с него, вместо 80-те, обещани на кожите, но Тормунд не случайно го наричаха и Тормунд гръмката дума. Беше зачервен и изрева за рог вино и нещо горещо за ядене. Имаше лед в брадата, а и мустаците му бяха започнали да хващат кора. Някой вече беше казал на Грамовния и Умрук за герик кралската кръв и новата му титла. Крал на диваците ли? Ревна Тормунд. Ха, крал на косматия мигъс по-скоро. Имаше доста царствен вид, каза Джон. Има малка червена пишка, освен най червена брада. Това има. Рейман, червената брада, умря с синовете си при дълго езеро, убит от твоите проклети старки и пияния великан. Най-малкият брат обаче. Питал ли си се някога защо го наричат червения гарван? Остата на Тормунд се разцепи в забата усмивка. Пръв избяга от битката той. Имаше песен след това. Певецът трябваше да намери рима за от страх на сран, ама не успя. Обърса си носа, щом рицарите на кралицата ти искат ония негови щерки, да ги взимат, тяхна си работа. Ща щерки, изкаркори гарванът на Мормон. Ща щерки, ща щерки. Това отново разсмя Тормунд. Виж, това му се вика умна птица. Колко искаш за него в сняг? Син ти дадох. Най-малкото, което можеш да направиш, е да ми го дадеш този проклет гарван. Бих ти го дал, отвърна Джон. Но най-вероятно ще го изядеш. Тормунт отново зарева. Ядеш, каза гарванът мрачно и плесна с черните си криле. Гъжито, гъжито, гъжито. Трябва да поговорим за обхода, каза Джон. Искам да сме на един ум в залата на щитовете, трябва да спря, защото мъли надникна през открехнатата врата и съобщи, че Клида се донесъл писмо. Да ти го остави. Ще го прочета по-късно. Както кажете, милорд, само че Клидас не изглеждаше много на себе си. Беше повече бял, отколкото розов, ако ме разбирате, и трепереше. Черни криле, черни слова, измърмори Тормонт. Така казвате вие коленичещите, нали? Казваме също. Стутлите, Пускай кръв, гориш ли, пирувай, отвърна му Джон. Казваме, никога не пи издорнци, Когато луната е пълна, много неща казваме. Мали също добави лептата си. Баба ми пък казваше, летните приятели ще се стопят като летен сняг, но зимните приятели са вечни. Предлагам да приключим с мъдростите за сега, каза Джон сняг. Доведи клидас, ако обичаш. Мали не грешеше. Старият стюард трепереше и лицето му беше бяло като снега навън. «Знам, че е глупаво, ми лорд, но...» Това писмо ме плаши. Вижте, «копеле» беше единствената дума, изписана отвън на свитъка. Не лорд Сняк или Джон Сняк или лорд Командир, просто «копеле». А писмото бе запечатано с твърд розов восък. «Прав беше, че дойде веднага», каза Джон. «Прав си, че си се оплашил с чупи печата, разви пергамента и прочете» фалшивият ви крал е мъртъв, копеле. Той и цялата му войска бяха размазани в седемдневна битка. Магическият му меч е умен. Кажи го на червената му курва. Приятелите на фалшивия ви крал са мъртви. Главите им са набучени на стените на зимен хребет. Ела ги виж, копеле. Фалшивият ви крал излъга, както и ти. Каза на света, че си изгорил краля отвъд вала. Вместо това го прати в зимен хребет да открадне невястата ми. Ще си върна невястата ако искаш да си върнеш Манс Райдър, ела си го вземи. Държа го в клетка да го види целият север, доказателство за лъжите ти. Клетката е студена, но съм му направил топло на метало от кожите на шесте курви, които дойдоха с него в зимен хребет. Искам си невястата. Искам кралицата на фалшивия крал. Искам дъщеря му и червената му вещица. Искам дивашката му принцеса. Искам малкия му принц, дивашкото бебе. И искам моя смрат. Прати ми ги, Копеле, и няма да притеснявам нито теб, нито черните ти врани. Не ми ли ги предадеш? Ще ти изтръгна сърцето, Копеле, и ще го изям. Беше подписано. Рамзи Болтън, законен лорд на Зимен хребет. Сняг, каза Турмунд, ужаса на великаните. Изглеждаш все едно, че проклетата глава на баща ти току-що се изтъркаля от тая хартия. Джон Сняг не отговори веднага. Мали, Помогни на Клидас да се прибере в стаята си. Нощта е тъмна, а и пътеките са хлъзгави от снега. Сатен, отиди с тях. Подаде писмото на Тормунд. Ето, виж сам. Дивакът изгледа писмото подозрително и му го върна. Гадно изглежда, но Тормунд, грамовен и умрук, имаше да прави по-добри неща, вместо да се учи да си говори с хартии. Никога нямат да кажат нещо добро, нали така? Рядко. Съгласи се Джон Сняк. Черни криле, черни слова, може би все пак в старите поговорки имаше повече истина, отколкото си мислеше. Пратено е от Рамзи Сняг. Ще ти прочета какво е написал. Когато свърши, Тормунд подсвирна. Ха, шиба на работа, вярно. Какво беше онова за Манс? В клетка го държал, та или? Как, когато стотици видяха, че червената ви вещица го изгори? Онова беше дрънчащата ризница, за малко да каже Джон. Беше магия. Иллюзия, както го нарече тя, Мелисандра, погледни небето, бе казала. Остави писмото на масата. Гарван и Буря. Тя видя, че идва. Когато получиш отговорите си, повика и ме, може пък да се лъжи. Тормунд се почеса по брадата. Ако имах едно хубаво гъше перо и шише мастило, можех да напиша, че членът ми е дълъг и дебел колкото ръката ми, обаче това няма да го направи толков, нали? Той държи светлоносец. Говори за глави на стените на зимен хребет. Знае за жените на копието и броя им. Знае за Манс Райдър. Не, тук има истина. Няма да кажа, че грешиш. Какво смяташ да правиш, Врано? Джон сгъна пръстите на дясната си ръка. Нощният страж не взима страна, стисна юмрук и го отпусна. Това, което предлагате, е ни повече, ни по-малко измяна. Помисли за роб, за снежинките, стапещи се в косата му убий момчето и нека се роди мъжът помисли за бран, как се катери, пъргав като маймунка. За Рикон, останал без дъх от смях. За Санса, как дали козината на Лейди и си пее тихо. Нищо не знаеш, Джон Сняк помисли за Ария за косата и оплетена като птиче гнездо. Направил съм му топло на метало от кожите на шесте курви, които дойдоха с него в зимен хребет. Искам си навястата. Искам си навястата. Искам си навястата. Мисля, че ще трябва да променим плана, каза Джон Сняг. Обсъждаха го близо два часа. Коня и Рори бяха сменили бълхата и мъли при вратата на уражейната. С мен, каза им Джон, когато дойде време. Дух също поиска да тръгне с тях, но когато застъпва тихо по петите им, Джон го сграбчи за врата и го натика обратно вътре. Борок можеше да е сред събралите се в залата на щитовете. Последното, което му трябваше точно сега, беше вълкът му да налети на глигана на превъплащенеца. Залата на щитовете бе една от най-старите части на Черен замък, дълга и проветрива зала за пирове от тъмен камък. Дървените тавански гради бяха почернели от столетия дим. Когато нощният страж бил много по-голям, по стените й били накачени редици ярко оцветени дървени щитове. Тогава, както и сега, щом някой рицар обличал черното, се отказвал от предишния си герб, за да вземе простия черен щит на братството. И изоставените щитове се окачвали в залата на щитовете. Стотици и стотици рицари означаваше стотици и стотици щитове. Ястреби и орли, дракони и грифони, слънца и елени, вълци, мантикори, бикове, дървета и цветя, арфи, копия, раци и кракени, червени лъвове и златни лъвове, и пъстри лъвове, бухали, агнета, девици и тритони, жребци, звезди, токи и торкви, одрани мъже и обесени мъже, и изгорени мъже, брадви, дълги мечове, костенурки, мечки, пъчи, пера, паяци и змии и скорпиони и стотици още хералдически символи бяха красили стените на залата на щитовете, грейнали в повече цветове, отколкото всяка дъга можеше да мечтае. Но когато умреше рицар, сваляха щита му, за да отиде с него на погребалната клада или в гробницата му, а през годините и столетията все по-малко и по-малко рицари бяха обличали черното. Дошло беше време, когато вече нямаше смисъл рицарите да се хранят отделно. Залата на щитовете бе изоставена. Като за трапезна зала имаше много да се желае, беше тъмна, мръсна, ветровита и трудно се стопляше зиме, мазетата и гъмжаха от плъхове, таванските гради бяха проядени от червей и обрасли с паяжина. Но беше достатъчно голяма, за да насядат 200 души, а и 300, ако се сместеха. Когато Джон и Тормунд влязоха и залата премина бръмчене като на раздразнени оси. Диваците надвишаваха по брой враните 5 към едно, ако се съдеше по малкото черно, което видя Джон. Само десетина щита бяха останали тъжни сиви петна с избеляла боя и дълги цепнатини в дървото, но в скобите по стените горяха факли, а Джон бе заповядал да внесат пейки и маси седналите удобно мъже са по-склонни да слушат, беше му казал веднъж майстер Емон. Стоящите прави са по-склонни да викат. Джон се качи на хлътналата платформа Стормунд ужаса на великаните и вдигна ръце за тишина. Усите само забръмчаха още по-силно. Тогава Тормунд вдигна бойния рок и свири веднъж. Ревът на рога отекна от тавана. Всичко затихна. Повиках ви за да съставим планове за спасителната акция на Хартхум, започна Джон Сняк. Там са събрани хиляди от свободния народ и гладуват. А имаме сведения за мъртви същества в леса. Видя вляво Марш и Ярвик. Отел бе обкръжен от строителите си, а с Боен бяха Уик, дяланата пръчка, Лю лявата ръка и Алф от мът до него. От дясно сорен трошача на щитове седеше с кръстил ръце на гърдите си. По-назад видя Гавин търговеца и Харл хубавеца. Шепнеха си. Югон, Дядото седеше между жените си, холд скитника. Сам. Бурок се беше подпрял на стената в един тъмен ъгъл. За щастие, глиганът не се мяркаше никакъв. Корабите, които прати да приберат майка Къртица и хората й, са разбити от бури. Трябва да пратим каквато помощ можем или да ги оставим да умрат. Двама от рицарите на кралица Селайс също бяха дошли, забеляза Джон, Сир Нарбърт и Сир Бенетон. Стояха близо до вратата в дъното на залата. Но отсъствието на останалите от хората на кралицата се набиваше на очи. Надявах се лично да поведа обхода и да върна толкова от свободния народ, колкото оцелеят в пътуването. Червен блясък в дъното на залата привлече окото му. Лейди Мелисандра беше дошла, но сега разбирам, че не мога да тръгна за Хартхум. Обходът ще се води от Тормунд ужаса на великаните, познат на всички Ви, обещал съм му толкова мъже, колкото поиска. А ти къде ще си, Врано? Прогърмя гласът на Борок. Тук ли в черен замък ще се криеш с бялото си псе? Не, тръгвам на юг. И Джон им прочете писмото на Рамзи Сняк. Залата на щитовете побесня. Всички наскачаха и размахаха юмруци. Извадиха мечове, брадви заблъскаха в щитове. Джон Сняк погледна към Тормунд. Ужаса на великаните надигна рога и свири отново, дваш по-дълго, Идваш по-силно от първия път. Нощният страж не взима страна във войните на Седемте кралства, напомни им Джон, след като се възцари някакво подобие на тишина. Не е наша работа да се противопоставяме на копелето на Болтън, да отмъщаваме за Станис Баратеон, да защитаваме вдовицата и дъщерята му. Това същество, което прави на метала от кожите на жени, се е заклело да ми изтръгне сърцето и смятам да му потърся сметка за тези думи но няма да поискам от братята си да се отметнат от своите клетви. Нощният страж тръгва за Хартхолм. Аз тръгвам за зимен хребет сам. Освен ако. Джон замълча. Има ли някой, който ще дойде и застане с мен? Ревът, който последва, бе невероятен. Врявата. Толкова оглушителна, че два стари щита тупнаха от стените. Сорен трошача на щитове бе скочил на крака, както и скитника. Торек високия, брок, Харл Ловеца и Харл Хубавеца, Югон, Дядото, Слепия Дос, дори Великия Морш. Имам своите мечове, помисли Джон Сняк. И идваме за теб, Копеле, Ярвик и Марш се измъкваха навън, видя той и всичките им хора след тях. Беше все едно. Вече не му трябваха. Не ги искаше. Никой никога няма да може да каже, че съм накарал братята си да изменят на клетвите си. Ако това е клетво престъпничество, престъплението е мое и само мое, Тормунд го тупаше по гърба, ухилен души, добре казано врано. Дай сега медовината. Направи ги свои и ги напи, така се прави. Те първа ще те направим дивак, момче. Ха! Ще пратя за Ейл, отвърна разсеяно Джон. Мелисандра беше излязла, а също и рицарите на кралицата. Трябваше първо да и да приселайс. Тя има правото да знае, че лорд, съпругът ти е мъртъв. Трябва да ме извиниш ще те оставят да ги напиеш. Ха! Биваме за тая задача, врано. Хайде върви! Коня и Рори тръгнаха след Джон. Трябва да говоря с Мелисандра, след като видя кралицата. Щом може да види Гарван в буря, може да ми намери и Рамзи сняг. И тогава човикове и рев, толкова силен, че сякаш разтърси вала. Идва от кулата на хардин, милорд, каза коня. Сигурно щеше да каже повече, но го прекъсна писък. Вал, помисли в първия миг Джон. Но не беше женски писък. Мъж в предсмъртна агония затича, коня и Рори хукнаха след него. Духове ли са? Попита Рори. Джон се зачуди. Възможно ли беше труповете да са се изтръгнали от веригите си? Когато стигнаха до кулата на Хардин, крясъкът беше секнал, но Вун Вун Дар Вун продължаваше да реве. Влачеше кърва в труп за единия крак, досущ както Аря влачеше куклата си като малка, и я въртеше като буздоган, застрашена от зеленчуците. Само че Аря никога не разкъсваше куклата си на парчета, дясната ръка на мъртвия беше запокитена на няколко крачки в страни и снегът под нея почервеняваше. Посни го, извика Джон. Вун-вун, посни го. Вун-вун, или не чу, или не разбра. Беше в кръв от рани от меч, по корема и едната ръка. Развъртя отново мъртвия рицар и го блъсна в сивия камък на кулата, още веднъж, и още, и още, докато главата му не стана на червена каша като пръсната диня. На металото на рицаря плющеше в студения въздух. От бяла вълна беше ошито, с сребърен кенар, обшито и с сини звезди извезано. Кръв и кост хвърчаха навсякъде. От околните кули и цитадели се изливаха мъже. Северняци, свободен народ, хора на кралицата, оформете редица, заповяда им Джон Сняк задръжте ги назад. Всички, особено хората на кралицата. Мъртвият беше сир Патрик от Кралска планина. Главата му почти я нямаше, но хералдиката му се открояваше като лицето му. Джон не искаше да рискува сир Мелгурн или сир Брус, или който и да е друг от рицарите на кралицата да се опита да отмъсти за него. Вун век вун дар вун на даде вой, дръпна другата ръка на сир Патрик, и тя се откъсна от рамото с плисък на светло-червена кръв като дете, късащо листенца на Маргаритка, помисли Джон. Кожи, говори му, успокой го. Старата реч, той разбира старата реч. Стойте назад, останалите. Приберете си стоманата, плашим го. Не можеха ли да видят, че великанът е ранен? Джон трябваше да сложи край на това, иначе още мъже щяха да загинат. Представа нямаха за силата на Вун-Вун. Рок, трябва ми Рок, видя блеснала стомана и се обърна натам. Никакви оръжия, изкрещя. Уик, прибери, прибери ножа, искаше да каже, но Уик, дяланата пръчка, замахна към гърлото му и той само изпъшка. И отскочи. Ножът все пак го закачи. Порязаме. Защо? За стража. Уик замахна отново. Този път Джон го улови за китката, изви му ръката и той изтърва камата. Длъгнестият стюард отстъпи назад и вдигна ръце, сякаш искаше да му каже не аз не бях аз крещяха мъже. Джон посегна за дълъг нокът, но пръстите му бяха изтръпнали и вцепенени. Някак сякаш не можеше да извади меча от ножницата. А после пред него застана боен марш, по бузите му се стичаха сълзи. За стража. Удари Джон в корема. Отдръпна ръката си, но камата остана където я беше забил. Джон се свлече на колене, напипа дръжката на камата и я изтръгна. В студения нощен въздух храната димеше. Дух! прошепна той. Болката го обля. Бодеж ги с острия край, когато третата кама го порази отзад между раменете, изпъшка и падна по очи в снега. Така и не усети четвъртия нож, само студа, ръката на кралицата. Доранският принц умираше три дни. Сетния си треперлив дъх пое в безрадостното черно утро, докато навън свистеше студен дъжд от тъмно небе и превръщаше тухлените улици на стария град в реки бе удавил най-буйните огньове, но строи, дим все още се вдигаха от тлеещите руини на доскорошната пирамида на Хаскар и голямата черна пирамида на Еризан, където Регал бе направил леговището си, като тромава дебела жена, натруфена с блестящи оранжеви накити. Може би боговете все пак не са глухи, помисли сир Баристан Селми, загледан в далечните догарещи въглени. Ако не беше дъждът, пожарите вече щяха да са погълнали цял Мириин, от драконите нямаше и помен, но и не беше очаквал да ги види. Драконите не обичаха дъжда. Тънка червена резка очертаваше хоризонта на изток. Напомняше на Селми за първата кръв, бликнала от рана. Често дори при дълбок удар, кръвта идваше преди болката. Стоеше на парапета на най-високото стъпало на великата пирамида и търсеше с очи в небето, както правеше всяка сутрин. Знаеше, че зората скоро трябва да дойде и се надяваше, че и кралицата му ще дойде с нея. Няма да ни изостави, никога не би изоставила своя народ, казваше си, когато чу последния хрип на принца, дошъл от покоите на кралицата. Влезе вътре. Дъждовна вода се стичаше от белия му плащ и бутушите му оставяха мокри стъпки по подове и килими. По негова заповед Куентин Мартел бе положен в леглото на самата кралица. Беше рицар и принц на Дорн, освен това беше проява на елементарна доброта да го оставят да издъхне в леглото, заради което бе прекосил половин свят. Постелята беше съсипана, чершафи, завивки възглавници, дюшеци, всичко вонеше на кръв и пушек, но сир Баристан смяташе, че Денерис щеше да му прости. Мисандей седеше до леглото. Беше седяла до принца ден и нощ, грижеше се да отоли всяка негова нужда, даваше му вода и от млякото на мака, когато бе достатъчно силен да пие, слушаше малкото измъчени думи, които можеше да промълви от време на време, четеше му, щом отихнеше, спеше на стола до него. Сир Баристан бе помолил някой от виночерпците на кралицата да й помогнат, но гледката на изгорения мъж бе твърде непосилна дори и за най-храбрите от тях. А сините грации така и не дойдоха, макар да беше пращал да ги викат четири пъти. Навярно бялата кобила бе отнесла вече и последните от тях. Маничката на атийска писарка вдигна очи към него. Почитай ми сир, принцът вече не страда. Доронските му богове го прибраха от дома. Виждате ли, усмихва се. Как можеш да знаеш? Той няма устни, щеше да е по-милостиво, ако драконите го бяха погълнали. Поне щеше да е бързо. Това огънят е ужасен начин да умреш. Нищо чудно, че половината адове са от огън. Покрий го. Мисандей дръпна завивката над лицето на принца. Какво ще направят с него, сир, толкова далече е от дома си? Ще се погрижа да бъде върнат в Дорн. Но как? На пепел? Щеше да е нужен още огън. А сир Баристан не можеше повече да го понесе. Ще трябва да смъкнем плътта от костите му. Чели неизваряване, мълчаливите сестри щяха да се погрижат за това от дома, но това тук бе робският залив. Най-близката мълчалива сестра бе на 10 000 левги от тук. Трябва вече да поспиш дете в своето си легло. Ако е позволено на тази да бъде дръска: сир, вие също, не сте спали цяла нощ. Не съм спал от много години дете. От тризъбеца, великият майстер, пицел му беше казал веднъж, че на старите не им трябва толкова сън, колкото на младите, но не беше само това. Стигнал бе до онази възраст. Когато мразиш да затваряш очи от страх, че може никога повече да не ги отвориш. Други хора можеше да желаят да умрат, заспали в леглото си, ала това не беше смърт, подобаваща за рицар от Кралската гвардия. Тези нощи са твърде дълги, каза на Мисандей, а има да се свърши много и много винаги. Тук, както и в Седемте кралства. Но ти свърши достатъчно за сега, дете. Иди си и отдъхни. А ако боговете са добри, няма да сънуваш дракони. След като момичето си отиде, стария трицар отметна завивката, за да погледне за последен път лицето на Коентин Мартел или каквото бе останало от него. Толкова много от плътта на принца се беше обелила, че се виждаше черепът под нея. Очите му бяха станали на локвички гной. Трябваше да си остане в дорн. Трябваше да си остане жабок. Не всички са създадени да танцуват с дракони, докато покриваше отново момчето, Неволно се зачуди дали някой е покрил кралицата му или лежи неоплакана сред високите тревина до Тракското море, взряна невиждаща към небето, докато плътта й окапва от костите. Не, каза високо. Денерис не е мъртва. Тя яхна онзи дракон. Видях го със собствените си очи. Казвал го беше сто пъти, но с всеки ден ставаше все по-трудно да го вярва. Косата й беше пламнала. И това видях. Тя гореше и макар да не я видях да пада, стотици се кълнат, че са я видели. Денят пропълзя над града. Макар дъждът да продължаваше да вали, смътна светлина обля небето на изток. А със слънцето дойде и бръснатото теме. Без обичайната черна ризница, на коленници и издута градна броня. Бронзовата маска под мишницата му беше нова. Вълча глава си сплезен език. Тъй, каза за поздрав, глупакът е мъртъв, а Принц Куентин издъхна преди разсъмване. Селми не се изненада, че ска а знае. Вестите бързо се разнасяха из пирамидата. Съветът събран ли е? Чакат долу благоволението на ръката. Не съм никаква ръка. Искаше му се да извика. Аз съм само един прост рицар. Защитникът на кралицата. Изобщо не исках това, но след като кралицата я нямаше, а кралят бе окован, някой трябваше да управлява, а сир Баристан не се доверяваше на бръснатото теме. Има ли някаква вест от зелената грация? Все още не се е върнала в града. Скъс се беше противопоставил на изпращането на жрицата. Самата гала за галаре не беше приела задачата с охота. Щяла да отиде, щом трябва беше отстъпила, но Хиздар Золорак бил по-подходящ за преговаряне с мъдрите господари. Но Сир Баристън не се предаде лесно и накрая зелената грация наведе глава, и се че ще направи всичко по силите си. Как се държи градът, попита Селми. Всички порти са затворени и залостени, както заповяда. Излавяме всички наемници и юнкайци, които намерим в града и ги изгонваме или ги задържаме. Повечето изглежда са се изпокрили, в пирамидите несъмнено. Неопетнените пазят стените и кулите, готови за всеки штурм. Двеста благородници са се събрали на площада – стоят под дъжда и реват за аудиенция. Искат Хиздар да бъде освободен, искат моята смърт и искат да убиеш драконите. Някой ме казал, че рицарите ги бива в това. Още вадят трупове от пирамидата на Хаскар. Великите господари от Яризан и Ухлес са оставили своите пирамиди на драконите. Сир Баристан знаеше всичко това, а сметката на Касапина попита със страх. 29. 29 беше по-лошо, отколкото си беше представил. Синовете на Харпията бяха подновили скритата си война преди два дни. Три убийства първата нощ, девет, втората. Но да стигнат от 9 до 29 за една нощ. Броят ще надхвърли 30 до обед. Защо така пребледня старче? Какво очакваше? Харпията исках издар да бъде освободен, тъй че отново почва да коли. Всички мъртви са освободени роби и бръснати темета, както преди един беше мой, бронзов звяр. Знакът на харпията е оставен до телата, скреда по настилката или надраскан на стената. Има и послание. Драконите да мрат, пише и харгаз героят. И смърт за Денерис също. Кръвният данък. 29 по 100 жълтици от всяка пирамида, да, измърмори Скааз. Ще бъде събран, но загубата на няколко монети изобщо няма да спре ръката на харпията само кръв може да го направи. Така казваш. Пак заложниците. Готов е да убие всички, ако позволя. Чух те първите сто пъти. Не. Ръка на кралица, измърмори с отвратен. Ръка на старица според мен, сбръчкана и слаба. Моля се Денерис да се върне скоро. Нахлузи бронзовата си вълча маска. Съветът долу ще се изнерви. Те са съветът на кралицата, не мой. Селми смени мокрия си плащ с сух, затегна уражейния си колан и придружи бръснатото теме надолу по стъпалата. Тази сутрин в залата с колоните нямаше молители. Макар да бе приел титлата ръка, сир Баристан нямаше да си позволи да води дворцов съд в отсъствието на кралицата, нито щеше да го разреши на СКАА с Мокандак. Нелепите драконови тронове на Хиздар бяха махнати по заповед на сир Баристан, но не беше върнал скромната скамейка с възглавнички, предпочитана от кралицата. Вместо тях бе наредил да поставят голяма кръгла маса в центъра на залата, с високи столове около нея, където мъжете можеха да седят и да говорят като равни. Станаха, когато сир Баристан заслиза по мраморните стъпала с каз бръснатото теме. Марселен от мъжете на майката присъстваше с Симон Шарения гръб, командир на свободните братя. Здравите щитове бяха избрали нов командир, чернокош мъж от летните острови, на име Талторак след като старият им капитан, Молоно Йос Доб, бе отнесен от бялата кобила. Сив червей беше тук за неопетнените, придружен от трима маевнуси сержанти с бронзови полушлемове с остри шипове. Бурните врани бяха представени от двама ветерани наемници. Стрелеца Джокин и Киселия, нашарен с белези боец с брадва, известен просто като вдовеца. Двамата бяха поели командването на дружината в отсъствието на Дарио на Арис повечето от халазара на кралицата, бяха заминали Саго и Ракаро да я търсят из Дотракското море, но кривокракият Джака Ран Ромо бе тук, за да говори от името на останалите ездачи. А на масата срещу Сир Баристан седяха четирима от бившите телохранители на крал Хиздар, борците от ямите Гогор Великана, Белаквотрошача на Кокали, Камарон и пъстрата котка. Въпреки възраженията на сказ, бръснатото теме Селми бе настоял да присъстват бяха помогнали веднъж на Денерис, Търгариен да вземе града, и това не биваше да се забравя. Можеше да са прогизнали от кръв зверове и убийци, но по свой начин бяха верни. На крал Хиздар, да, но и на кралицата също. Последен в залата, с тежки стъпки влезе Белва Силния. Евнухът беше видял смъртта в лицето, толкова отблизо, че все едно я е бе целунал по устните. Беше го белязала, беше изгубил поне десетина кила от теглото си и тъмно кафявата кожа, която преди се изпъваше стегната по внушителните му гърди и корем, набраздена от сто стари белега, сега висеше на гънки, хлабава и отпусната като халат, скроен три пъти по-голям от тялото му. Стъпката му също се беше забавила и станала някак несигурна. Все пак, появата му зарадва сърцето на стария рицар. Някога бе прекосил света с белва силния, и знаеше, че може да разчита на него, ако се стигне до мечове. Белвас, радваме се, че можеш да се присъединиш към нас. Бяла брада. Белва се усмихна. Къде е черният дроп с лука? Белва силния не е толкова силен като преди, трябва да яде, да стане отново голям. Разболяха го Белва силния. Някой трябва да умре. Някой ще умре. Много, най-вероятно, сядай, приятелю. След като Белва се настани, с кръсти ръце, Сир Баристан продължи. Куентин Мартел умря тази сутрин, точно преди разсъмване. Вдовеца се изсмя. Ездачът на дракони. Глупака го наричам аз, каза Симон Шарения гръб. Не, просто момче Сир Баристан не беше забравил глупостите на собствената си младост. Не говорете лошо за мъртвия. Принцът плати ужасна цена за това, което направи. А другите дорнци? Попита Алторак затворници за сега. Никой от дорнците не бе оказал съпротива. Арчи Балтиран Ут беше сгушил до гърдите си увъгленото димящо тяло на своя принц, когато бронзовите зверове го бяха намерили, както свидетелстваха обгорените му ръце. С тях бе огасил пламъците, погълнали Коентин Мартел. Гери спи и вода стоеше над тях с меч в ръка, но беше пуснал оръжието в мига, в който се появиха скакалците. В обща килия са. На обща бесилка да идат, каза Симон, шарения гръб. Пуснаха два дракона над града. Отворете ямите и им дайте мечове, подкани го пъстрата котка. Ще ги убие и двамата, а цял Мирин ще реве името ми. Бойните ями ще останат затворени, заяви Селми. Кръв и шум само ще привлекат драконите. И трите, може би, подхвърли Марселен. Черния се върна веднъж, защо не пак? Този път с кралицата ни или без нея върнеше ли се Другон в Мирин, без Денерис на гърба, градът щеше да избухне в кръв и огън, в това сир Баристан изобщо не се съмняваше. Самите мъже, които седяха на тази маса, скоро щяха да извадят камите си един срещу друг. Денерис Търгариен можеше да е младо момиче, но беше единственото, което ги държеше заедно. Нейно величество ще се върне, когато се върне, каза сир Баристан. Вкарали сме хиляда овце в ямата на Дазнак, Напълнихме ямата на грас с говеда, а златната яма с зверове, които Хиздар Золорак беше събрал за игрите си. За сега двата дракона показваха вкус към говеждото. Връщаха се в ямата на дъзнак, що му гладнееха. Сир Баристан все още не беше чул някой да е нападал човек в града или извън него. Единствените миринци, убити от драконите след Харгас героя, бяха търговците на роби, Оказали се толкова глупави, че да се противопоставят, когато Регал реши да си направи Барлога на върха на пирамидата на Хаскар. Имаме да обсъдим по-спешни проблеми. Изпратих Зелената грация при юнкайците, за да оговори освобождаването на заложниците ни. Очаквам да се върне днес до обед с отговора им. С думи, каза вдовеца. Бурните врани познават юнкайците. Езиците им са червеи, които се гърчат на където си щат. Зелената грация ще се върне с думи на червеи. Нес капитана. Ако ръката на кралицата благоволи да напомня, мъдрите господари държат и нашия хиро, каза си в червей. Също и конния господар Джого, кръвния ездач на самата кралица. Кръв от кръвта потвърди до трака Тромо. Трябва да бъде освободен. Честа на Халазара го изисква. Ще бъде освободен, заяви сир Баристан. Но първо се налага да изчакаме и да видим дали зелената грация може да постигне Сказ бръснатото теме удари с юмрук по масата. Зелената грация няма да постигне нищо. Може дори да заговорничи с юнкайците, докато ние седим тук. Да оговори, казваш, да оговори. Какво да оговори? Откуп, отвърна сир Баристан. Теглото на всеки заложник в злато, на мъдрите господари не им трябва златото ни, Сир взе думата Марселен. Те са по-богати от вашите вестероски лордове, всеки от тях но наемниците им ще искат златото. Какво са заложниците за тях? Ако юнкайците откажат, това ще извади нож между тях и наемните им мечове. Така се надявам, поне Мисандей му бе предложила тази тактика. Самият той изобщо нямаше да се сети. В кралски черток подкупите бяха в сферата на котрето, докато лорд Варис имаше задачата да подклажда разногласия между враговете на короната. Задълженията на Селми бяха по-праволинейни. 11 годишна, а е умна колкото половината мъже на тази маса и по-мъдра от всички тях. Наредил съм на зелената грация да представи предложението само когато всички юнкайски командири са събрани да го чуят. Все пак ще откажат, настоя Симон шарения гръб. Ще кажат, че искат драконите да бъдат убити и кралят възстановен. Моля се да грешиш. Боя се, че си прав. Боговете ви са далече. Сир, дядо, каза вдовеца не мисля, че ще чуят молитвите ти. А когато юнкайците върнат старата жена, за да плюят в лицето ти, тогава какво? Огън и кръв. Отвърна баристан, сел ми тихо, много тихо. Дълго време никой не проговори. След това Белва силния се плесна по корема и рече «По-добро от черен дроп слуг. лук». А сказ бръснатото теме го изгледа през очите на маската с вълчата глава и попита «Ще нарушиш ли мира на крал Хиздар, старче?» ще го пръсна на парчета. Някога, преди много време, един принц го бе нарекал Баристан Храбрия. Част от онова момче все още беше в него. Подготвили сме сигнален огън на пирамидата, където преди се издигаше харпията. Сухи дърва, накиснати с масло, покрити, за да не ги мокри дъждът. Дойде ли часът, а се моля да не дойде, ще запалим този огън. Пламъците ще бъдат сигналът ни да се изсипем от портите и да нападнем всеки от вас ще има роля, така че всеки трябва да е готов по всяко време, ден и нощ. Ще унищожим враговете си или ще бъдем унищожени. Даде знак с ръка на чакащите скуайери. Поръчах да направят карти с разположението на враговете ни, техните лагери, обсадни линии и требушети. Ако успеем да разбием търговците на роби, наемните им мечове ще ги изоставят. Знам, че имате притеснения и въпроси. Изкажете ги тук. Когато напусна тази маса, всички трябва да сме единодушни с една цел. Пратете за храна и пиене тогава, предложи Симон шарения гръб. Ще отнеме доста време. Отне целия предобед и повечето от следобеда. Капитаните и командирите спореха над картите като рибарски жени над ведро с раци. Слаби места и силни места, как най-добре да използват малкия си отряд стрелци, дали да пробият линиите на юнкайците с слоновете или да ги държат в резерв, кой ще има честа да поведе първия штурм, дали конницата им ще е най-добре да е на фланговете или в авангарда. Сир Баристан остави всеки да изкаже каквото мисли. Талторак смяташе, че трябва да настъпят към Юнкай, след като пробият през отбранителните им линии. Жълтият град щял да е почти без защита, тъй че юнкайците нямало да имат друг избор, освен да вдигнат обсадата и да ги последват пъстрата котка предложи да предизвикат врага да изпрати поборник и да го срещне в единичен двубой. Белва силния хареса идеята, но настоя той да се бие, а не котката. Камарон предложи план да пленят корабите, пристанали по реката, и пуска задан дан да превозят 300 борци от ямите в юнкайския тил. Всеки около масата бе съгласен, че неопетнените са най-добрите бойци, но нямаше двама съгласни как да бъдат развърнати. Вдовеца искаше да използвате вносите като железен и умрук, който да размаже ядрото на юнкайската отбрана. Марселен смяташе, че ще е по-добре да ги поставят в двата края на главната бойна линия, където ще могат да отбиват всеки опит на врага да обърне фланговете им. Симон Шарения гръб държеше да ги разцепят на три части и да ги разделят между трите отряда освободени. Твърдеше, че неговите свободни братя са храбри и жадни за бой но се боеше, че неизпитаните му в сражение войници може да нямат дисциплината сами да се изправят срещу калени в битки наемници. Сив Червей каза само, че неопетнените ще се подчинят, каквото и да се поиска от тях. А когато всичко това бе обсъдено, разисквано и решено, Симон Шарения гръб постави един последен въпрос. Като роб в Юнкай, помогнах на господаря си да се спазари със свободните дружини и изплатих заплатите им. Познавам наемниците и знам, че юнкайците не могат да им платят достатъчно, за да се изправят срещу драконов огън. Тъй, че ви питам, ако мирът се провали и тази битка се поведе, ще дойдат ли драконите? Ще се включат ли в боя? Ще дойдат. Можеше да отвърне сир Баристан. Шумът ще ги привлече, виковете и крясъците, миризмата на кръв. Ще ги привлече към бойното поле, също както ревът от ямата на дъзнак привлече дрогон към червените пясъци. Но когато дойдат, ще различат ли едната страна от другата, някак не си го представяше. За това каза само. Драконите ще направят каквото ще направят. Ако дойдат, може само сянката на крилете им да обесърчи достатъчно търговците на роби и да ги накара да побегнат. След това им благодари и ги освободи. Сив червей се задържа, след като другите напуснаха. Тези ще са готови, когато сигналният огън бъде запален. Но ръката, разбира се, трябва да знае, че щом нападнем, юнкайците ще убият заложниците. Правя всичко, каквото мога, за да го предотвратя, приятелю. Имам идея. Но моля да ме извиниш. Крайно време е дорнците да чуят, че принцът им е мъртъв. Сив червей сведе глава. Този се подчинява. Сир Баристан взе със себе си двама от новопосветените си рицари и слязоха в тъмниците. Знаеше, че скръпта и чувството за вина могат да докарат добри мъже до лудост, а Арчибалд и Рануут и Герис Пиевода бяха изиграли роля в трагичната смърт на приятеля си. Когато стигнаха до килията, каза на Тум и червеното агне да изчакат отвън и влезе да съобщи на Дорнците, че агонията на принца им е свършила. Сир Арчибалт, Големият и плешивият, нямаше какво да отвърне. Седна на ръба на нара си и заби поглед в превързаните си слен ръце. Сир Герис удари си умрук по стената. Казах му, че е глупост. Моля го да се приберем у дома. Вашата кучка кралица нямаше нужда от него, всеки можеше да го разбере. Прекоси света, за да й предложи любовта и верността си, а тя му се изсмя в лицето. Изобщо не се изсмя, каза селми. Ако я познавахте, щяхте да го знаете. Отхвърли го, той поднесе сърцето си, а тя му го хвърли обратно и отиде да се чука с наемника си. Дръжте си езика, сир. Сир Баристан не харесваше този Гери с пивода, нито щеше да му позволи да злослови по адрес на Денерис. Смъртта на принц Куентин беше негово дело и ваше. Наше? С какво сме виновни ние, сир? Куентин беше наш приятел, да. Малко глупак, Бих казал, но всички мечтатели са глупаци. Но преди всичко беше нашият принц. Дължахме му подчинението си. Баристан Селми не можеше да успори истината в това. Повечето му живот беше минал в подчинение на заповедите на пияници и луди. Той закъсня. Поднесе и сърцето си, повтори Сир Герис. Трябваха и мечове, не сърца. Щеше да й даде и копията на Дорн. Де да ги беше дал. Никой не искаше Денерис да гледа с благоволение на Дорнския принц повече от Баристан Селми. Но много закъсня, а тази глупост, купуване на наемници, пускане на два дракона над града, беше безумие и по-лошо от безумие. Беше предателство. Направи го от любов към кралица Денерис. Настоя Герис пи вода. За да се докаже достоен за ръката й. Старият рицар беше чул достатъчно. Това, което направи принц Куентин, беше за Дорн. За изкофял дядо ли ме взимате, прекарах живота си до крале, кралици и принцове. Слънчево копие се кани да вдигне оръжие срещу железния трон. Не, не си правете труда да го отричате. Доран Мартел не е човек, който ще вдигне копията си без надежда за победа. Дългът доведе тук принц Куентин. Дълг, чест, жажда за слава. Никаква любов. Куентин беше тук за дракони, не за Денерис, не го познавахте, сир. Той беше, той е мъртъв, пи. И ръно отстана. Думи няма да го върнат. Клетас и Уил също са мъртви. Тъй, че затваря и си проклетата уста, преди да съм тикнал и умрука си в нея. Големият трицар се обърна към Селми. Какво смятате да правите с нас? Сказ бръснатото теме и иска да ви обесим. Убихте четирима от хората му. Четирима мъже на кралицата. Бяха освободени роби, Тръгнали след нейно величество от Аштапор. Иранлут не изглеждаше изненадан. Мъжете зверове, да. Аз убих само единия, с главата на базилиск. Наемниците убиха другите. Но е все едно знам. Пазихме Коентин. Намеси се пий вода. Ние. Млъкни. Пий. Той знае. Големият рицар отново се обърна към Сир Баристан. Нямаше смисъл да идвате и да говорите с нас, ако смятахте да ни обесите. Тъй, че не е това, нали? Не е. Този май не е толкова тъп, колкото изглежда. По-полезни ще сте ми живи, отколкото мъртви. Служете ми и след това ще ви уредя кораб, който да ви върне в Дорн. И ще ви дам костите на принц Коентин, за да ги върнете на лорд баща му. Сир Арчибалт направи гримаса. Защо винаги кораби? Някой трябва да върне Куентин у дома обаче. Мъда! Какво искате от нас, сир? Мечовете ви? имате хиляди мечове. Освободените на кралицата все още не са пускали кръв. На наемниците не вярвам. Неопетнените са храбри войници. Но не са войни. Не са рицари. Помълча. Какво стана, когато се опитахте да вземете драконите? Кажете ми. Дорнците се спогледаха. След това пи вода заговори. Куентин каза на дрипавия принц, че може да ги овладее. Било в кръвта му, така каза. Имаше търгариенска кръв кръвта на дракона. Да, наемниците трябваше още да ни помогнат да измъкнем драконите оковани, за да можем да ги откараме на пристанището. Дрипите беше уредил кораб, рече и Голям, в случай, че вземехме и двата дракона. А Коент щеше да яхне единия. Погледна превързаните си ръце. Но щом влязохме, се видя, че нищо няма да излезе. Драконите бяха много диви. Веригите. Имаше парчета с къса на верига навсякъде, големи вериги, брънки колкото главата ви, смесени с безброй натрушени кости. А Куент, седемте да го спасят дано, изглеждаше все едно, че ще се насере в гащите. Каго и Мерис не бяха слепи и те го видяха. После един от стрелците с арбалет стреля. Може да са се канели да убият драконите през цялото време и само да са ни използвали за да стигнат до тях. Спърцалите човек никога не знае. Както и да е редиш, все ще те изиграят. Но стрелата само я доса драконите, а и те поначало не бяха в много добро настроение. След това, нещата тръгнаха зле, а брулените от вятъра се отвяха, каза Сир Герис. Куентин пищеше, целият в пламъци, а тях ги нямаше. Каго хубавата Мерис, всички освен мъртвите. Ха, а ти какво очакваше? Пи? Котка ще убие мишка, прасе ще се въргаля в лайна а наемник ще избяга, когато най-много ти трябва. Не може да ги виниш. Природата на звяра, това е. Прав е, каза сир Баристан. Какво обеща принц Куентин на дрипавия принц в замяна на цялата му помощ? Не получи отговор. Сир Герис погледна към сир Арчибалт. Сир Арчибалт погледна ръцете си, пода, вратата. Пентус, каза сир Баристан. Обещал му е Пентус. Кажете го. Никакви думи няма вече да навредят на принц Куентин. Да, измърмори сир Арчибълт. Пентус беше. Написаха го на хартия двамата. Тук има шанс. Още държим брулените от вятъра в тъмниците. Уния лъже дезертьорите. Помня, отвърна и рано от. в сламката. Някои не бяха толкова зле, като за наемници. Други, е, могат да понесат малко смърт. Какво за тях, смятам да ги върна на дрипавия принц. И вас с тях. Ще бъдете двама между хиляди. Присъствието ви в юнкайските лагери би трябвало да мине незабелязано. Искам да занесете послание на дрипавия принц. Кажете му, че аз ви пращам, че говоря с гласа на кралицата. Кажете му, че ще платим цената му, ако ни предаде заложниците, цели и непокътнати. Сир Арчибалт направи гримаса. Дрипи и парцали по-скоро ще ни даде на хубавата Мерис няма да направи това. Защо не? Задачата е съвсем проста. В сравнение с краденето на дракони. Аз веднъж изведох бащата на кралицата от Дъскандейл. Ама във Вестерос, каза Герис, пи и вода. Мирин, Вестерос, каква разлика? Арч, дори не може меч да държи с тия ръце. Вероятно няма да му потрябва. Нали ще сте с наемниците? Герис пи и вода избута назад кичур от слънчеворусата си коса. Може ли да ни дадете малко време да го обсъдим насаме? Не, каза Селми. Аз ще го направя, предложи сир Арчибълт. Стига да е без проклети лодки. Пий също ще го направи. Големия мъж се ухили. Още не го знае, но ще го направи. И с това се свърши. Простата част, помисли Баристан Селми по време на дългото изкачване до върха на пирамидата. Трудната част бе оставил в Дорнски ръце. Дядо му щеше да се ужаси. Дорнците бяха рицари, поне на име, макар че само у Ираноут имаше истинска стомана. Пиво да имаше хубаво лице, бъбрив език и красива коса. Докато стария трицар се върне в покоите на кралицата, бяха изнесли тялото на принц Куентин. Шест от младите виночерпци играеха някаква детска игра, когато влезе, седяха в кръг на пода и въртяха поред кама в средата. Штом спреше да се върти, отрязваха кичур коса от този, към когото сочеше върхът. Сир Баристан беше играл подобна игра с братовчедите си като момче в житен замък. Макар че във Вестерус, доколкото помнеше, се включваше и целуване. Бак аз, подвикна той, чаша вино, бъди така добър. Гразар, Азак, вратата е ваша. Очаквам зелената грация. Поканете я веднага, щом пристигне. Иначе не желая да ме обезпокояват. Азак стана припряно както заповядате, лорд ръка. Сир Баристан излезе на терасата. Дъждът беше спрял, макар че стена от сиви облаци скриваше слънцето, спускащо се на запад в Робския залив. Няколко строи дим още се вдигаха от почернелите камъни на хаздар, огънати като ленти от вятъра. Далече на изток, отвъд градските стени, видя бели криле над линията на хълмовете. Визерион тръгнал на лов навярно, или летеше заради самото летене зачуди се къде ли е регал. До сега зеленият дракон се бе показал по-опасен от белия. Бакас му донесе вино, стария трицър отпи дълга глътка и го прати за вода. Няколко чаши вино може би щяха да са точно това, което му трябваше за хубав сън, но трябваше да е с ума си, когато гала за галаре се върнеше от преговорите с врага. Тъй, че изпи виното добре разредено, докато светът наоколо помръкваше. Беше много уморен и изпълнен със съмнение. Дорнците, Хиздар, Резнак, Атаката. Правеше ли каквото трябва? Правеше ли това, което Денерис щеше да поиска? Не съм създаден за това и други от кралската гвардия бяха служили като ръка преди него. Не много, но няколко. Чел беше за тях в бялата книга. А сега се питаше дали и те се бяха чувствали така объркани като него. Лорд ръка. Гразар стоеше на вратата със свещ в ръка. Зелената грация дойде – Пукания и запали свещи. Гала за галаре беше с четири розови грации. Обкръжаваше я такава аура на мъдрост и достолепие, че Сир Баристан неволно и се възхити. Силна жена. И беше вярна приятелка на Денерис, лорд ръка, каза тя. Лицето й бе скрито зад потръпващи зелени була. Може ли да седна? Костите ми са стари и изтощени. Гразар, стол за зелената грация. Розовите грации се наредиха зад нея, навели очи и стиснали ръце пред себе си. Може ли да предложа нещо освежително? Попита сир Баристан. Би било изключително любезно от ваша страна, сир Баристан. Гърлото ми пресъхна отговорене. Сок може би. Както желаете. Махна на кезмя и поръча да донесе на жрицата бокал с лимонов сок, подсладен смет. За да пие жрицата трябваше да отмести булото и това напомни на Селми колко е стара. 20 години по-стара от мен или повече, ако кралицата беше тук. Знае, че щеше да ви благодари за всичко, което направихте за нас. Нейно величество винаги е била изключително мила. Гала за галаре довърши питието си и стегна отново болото. Има ли някакви вести за нашата възлюбена кралица? Все още не. Ще се моля за нея. Както и за крал Хиздар, ако ми е позволена тази дързост ще ми бъде ли разрешено да видя негово сияние? Скоро, надявам се. Не покътнате, уверявам ви. Радвам се да го чуя. Мъдрите господари на Юнка и попитаха за него. Няма да се изненадате, ако чуете, че желаят благородният хиздар, незабавно да бъде възстановен на законното му място. Ще бъде, ако се докаже, че не се е опитал да убие кралицата ни. До тогава Мирин ще се управлява от съвет на верните и справедливите. Има място за вас в този съвет. Зная, че има много неща, на които да ни научите. Нуждаем се от вашата мъдрост. Боя се, че ме ласкаете с празни вежливости, Лорд Трака, каза Зелената Грация. Ако наистина ме смятате за мъдра, чуйте ме сега. Освободете благородния Хиздар и го възстановете на трона му. Само кралицата може да направи това. Зелената Грация въздъхна зад болата си. Мирът, който той с толкова усилия осигури, пърха като лист на есенен вятър. Живеем в ужасни времена. Смърт дебне на улиците, яхнала бялата кобила от трижди проклетия щапор. Дракони кръжат в небесата и пируват с плът на деца. Стотици се качват на кораби и отплават за Юнкай, за Толос, за Карт, за всяко обежище, което би ги приело. Пирамидата на Хаскар е рухнала на димяща руина, и мнозина от този древен род лежат мъртви под почернелите и камъни. Пирамидите на Ухлес и Еризан са се превърнали в бърлоги на чудовища, а господарите им в бездомни просяци. Народът ми е изгубил всякаква надежда и се е обърнал против самите богове, отдават се нощем на пиянство и разврат и убийства. Синовете на Харпията убиха 30 през нощта. Чувам го с преголяма скръп, толкова по-основателно е да освободите благородния хиздар Золорак, който спря убийствата преди. А как постигна това, освен ако самият той не е харпията? Нейно величество даде ръката си на хиздар Золорак, направи го свой крал и консорт, възстанови смъртното изкуство по негова молба. В отплата той й даде отровени скакалци. В отплата й даде мирът и... Не го отхвърляйте, сир, моля ви. Мирът е най-безценният бисер. Хиздар е от Лорак. Никога не би отцапал ръцете си с отрова. Той е невинен. Как може да сте сигурна? Освен ако не знаеш кой е отровителят, боговете на Гхис ми го казаха. Моите богове са седемте, а седемте мълчат по този въпрос. Ваша мъдрост, представихте ли предложението ми? Пред всички господари и пълководци на Юнкай, както ми заповядахте, но се боя, че няма да харесате отговора им. Отказаха ли? Да. Никакво злато няма да откупи обратно хората ви, казаха ми. Само кръвта на драконите би могла да ги освободи отново. Беше отговорът, който Сир Баристан очакваше, ако не и този, на който се беше надявал. Остата му се стегна. Знам, че не тези думи желаяхте да чуете, продължи Гала за Галаре, но колкото до мен, ги разбирам. Тези дракони са безмилостни същества. Юнка и се бои от тях. И с основание не можете да го отречете. Историите ни говорят за господарите на дракони на ужасната Валирия и опустошението, което са нанасели на народите на Старкхис. Дори вашата млада кралица, хубавата Денерис, която се наричаше майката на дракони, видяхме я, че гори, онзи ден, в ямата. Дори тя не бе пощадена от драконовия гняв. Нейно величество не е, тя е, тя е мъртва. Боговете да ноя дарят със сладък сън. Сълзи блеснаха зад болата. Нека и драконите умрат. Докато селми търсеше отговор, се чуха тежки стъпки. Вратата се отвори иска асмокан дак на хлу с четирима бронзови зверове зад него. Гразар се опита да прегради пътя му, но той го блъсна настрани. Сир Баристън се изправи рязко. Какво има? Требушетите, изръмжа бръснатото теме. И шесте. Гала за Галаре стана. Така Юнкай отговаря на предложенията ви: Сир. Предупредих ви, че няма да харесате отговора им. Войната избраха значи. Така да бъде сир баристан се почувства странно облегчен. От война разбираше, ако си мислят, че ще прекършат Мирин, като хвърлят камъни. Не камъни. Гласът на старата жена бе изпълнен с скръп и страх. Трупове.